Танев и колектив Асът на българите и националните символи. Издателство Хелиопол. С помоществователи Николай Колев, Гочо Желев, Петко Монев, Живко Георгиев, Милен Методиев, Стефан Калайджиев, редактор Петко Тенев Каневски. Обращение към българския читател. През целия си живот винаги съм усещал непреходността на българския дух. Изпадам във възторг пред величествената красота на родината ми и гениалността на българина, синтезирана в афоризма, наречен от света мистерията на българския дух. Сега си обяснявам защо в обозримо минало и настояще моя народ преживява толкова чудовищни национални катастрофи и катаклизми. Какъв натрапен, демоничен сценарий на съдбата ни. И ето, че нейно величество съдбата случайно ме срещна с българския живописец Христо Танев. Чрез него бях озарен от тази трайна светкавица на тези благословени българи, които събудиха в мен непрекъснатото движение на светлината – Асът на българите. А в заложеното от знака виждам възродена България от времето на Иван Асен II. И всички мои красиви обяснения по планетата Ботев, че свестните у нас считат за луди, бяха осветени от прожекторите на нов духовен земетръс – Асът на българите. И така, не се срамувай, сънароднико мой, че неизменно до теб са светите братя Кирил и Методий и хилядите българи орли пренесли те и съхранили през вековете. Гордей се, че ти си този, макар и подложен, не по своя воля, на физически и духовен геноцид, богоизбран народ, с който е свързана надеждата за оцеляване на човешкия род. Съвременнико мой, спри, огледай се, вслушай се в мъдростта на хилядите духовни и материални паметници, с които е осеяна нашата древна земя. България, за да прочетеш със сърцето си бъдещия си ден, който е закодиран в тях. С удоволствие ще приемем твоите отзиви и нови доказателства за книгата «Послание на адрес». Убеден съм, че това дело е непреходно. Убеден съм, че то ще достигне до душата на всеки българин. И като истински възрожденци, всеки по достоинство може да спомогне свещеното дело да бъде доведено до край в ерата на зеления български водолей. Читателю, чети и разпространявай тази книга. Послание, която не случайно е до теб в драматичното време на България. Гордей се, че в ръцете си държиш новата Паисиева история – Асът на българите. А тя е най-красивият монумент на човешката цивилизация, сътворен от каноничното българско слово. Асът на българите беше, е и ще бъде. 20 май 97 Петко Тенев Каневски. Благодарен съм на съдбата, че ме свърза с онези наши специалисти, които са успели да се докоснат до мъдростта на света, вложена в свещената българска писменост и език. На тях дължа скромните си познания от езика на символите, семиотиката и хералдиката, които са част от мъдростта. Това ме изпълва с оптимизъм и увереност, че след 7-вековното робство и васалщина преди и след 1878 година до ден днешен моят народ, България ще се освободи от това наложено програмирано иго. То няма да стане с оръжия, а с познания, които Твореца, създател на организирания видим и невидим свят, е посял в българите и проверил волята и способностите, в превратностите и изпитанията на времето, в хилядолетната им история. Възраждането на вътрешно осъзнатата свобода на българина ще го доведе до по-бързо до първия ден на националната му независимост народ, в който има волята, способностите и свободата като вътрешна необходимост, не може нищо програмирано да го спре. Особено когато възродените свещени познания на светите братя Кирил и Методий са с него. Той ще намери сили да осъзнае допуснатите в миналото и сега груби грешки и чрез искрено покаяние към България, от всекиго, за всичко, ще премахне веднъж завинаги натрупаната преди и сега кармична обремененост. Колкото по-рано дойде този ден първи за България, толкова по-бързо ще дойде и времето, човечеството да спре досегашният пагубен модел на саморазрушението и самоунищожението. Само чрез българите и балканските народи с тяхното етническо, религиозно и културно многообразие, светът може да влезе в новото време, в
в новата култура на духовно пречистване и въздигане. Убеден съм, че имената и биографиите на тези наши сънародници, носещи светлината, ще се изучават наравно с тези, които разпространяваха преди повече от 1000 години Божественото Слово и писменост. Благодарен съм на работещите в различни направления екипи и колективи от съмишленици, които по свои пътища проверяваха и проверяват и сега възродените свещени и български познания. Тях вече никой не може да изтрие от съзнанието и паметта на българския народ, особено тогава, когато са в неговото най-младо и интелигентно поколение. Благодарен съм на отзивчивостта на инженер Таню Петров Танев, който след като се запозна с модела на Слънчевата система, закодирана в свещената ни азбука, българската глаголица за кратко време намери, проучи и анализира необходимите материали и направи качествен модел, обясняващ редица астрономически явления, не намерили отговор до днес в науката. Нещо повече, с този модел той предсказва и показва времето, мястото и масата, където трябва да се търси мистичната десета планета. Когато бъде открита, тя може и трябва да се нарече Тангра. С това до някъде ще се изтрие кармичната ни обремененост, която носим в себе си от факта, че все още някои корифеи продължават да наричат прабългарите езичници. Те, прабългарите, никога не са били нито роби, нито робовладелци и винаги са носили в себе си божествените закони на Създателя, на Твореца на единния Бог. Благодарен съм и на тези добронамерени българи, изпреварили времето със своите сетивно развити способности, които без всякаква меркантилност и изгода отделиха време, сами ме намериха и направиха многопосочни и нетрадиционни проверки. Много от техните съвети в последствие се оказаха верни и точни. Благодарен съм и на основните спомоществователи – Николай Стоянов Колев, Гочо Лозев Желев, Петко Монев, Живко Георгиев Желев, Пламен Пенев, Панчо Георгиев, както и всички останали българи, които по един или друг начин спомогнаха да бъде финансирана и отпечатана настоящата книга – послание. Благодарен съм на Петко Тенев Каневски, който нито за миг не се поколеба и създаде необходимата организация, съпътствуваща издаването на всяка книга. Благодарен съм и на съдбата, че имах възможност с нов поглед да осмисля събития и факти, свързани с нашата история, които до голяма степен дават отговор на процесите, които стават сега, в днешния ден на България. Надявам се, че и всички българи, останали в майката земя, в родината и тези, които с гордост носят името българи, признати и непризнати, пръснати по света и разнасящи славата на България, да направят същото. С тази книга послание от мен отпада тежестта, която аз и моят екип носехме почти 2 години, а може би и цял живот. Тя няма за цел да унижи и оскърби никого, а само да го излекува от наложени във времето илюзии и лъжи. Ако има допуснати грешки и неправилни изводи, те са само мои и не касаят никого от моя многоброен екип. В книгата са застъпени и подсказани многопосочни теми, по които тепърва предстои да се работи. В търсене на истината трябва да участват всички. И не само българи. Опора и доказателственост за истинността на застъпените теми. Всеки по свой начин може да открие в свещеният български език и писменост, в уникалните български празници и обреди, в българските легенди и предания, в духовността и материалната култура, оставила белег на божествената мъдрост и предопределеността на рационалните и ирационални българи. 21.05.1997 година. Стара Загора, авторът. Предизвикани въпроси и отговори към представените и обсъждани на пленарни заседания на Народното събрание проекти за ГЕРБ на Република България. Забележка. В отговорите освен авторът участват и специалисти по история, хералдика, семиотика, астрология, езотерика, кабалистика и други. Въпроси. Едно, защо нито една държава не използва, на не е включила в герба си формата на украсен немски щит? Отговор. Защото в хералдиката немският щит се е появил едва през 16 век по времето на Карл V.
той се е утвърдил като форма на основата на варяжкия щит. А тази форма на варяжки щит участва в първия германски герб още при утвърждаването на германската държава. Обединител на немските племена е саксонският херцог Хенри I, поставил началото на династията на каролингите. Предполагаемата причина за промяна на щита е разграничаването от първообраза варяжки щит, който е привнесен от знаковата символика на западащите по това време скандинавски страни. Украсният немски щит се утвърждава в Германия по времето на Вилхелм I. Окичените с този щит български гербове говорят най-малко за непознаване на законите и традициите в хералдиката. Нещо повече, според тях излиза, че държавата ни не е на 1300 години, а на 130 и че е васално утвърдена след властването на Вилхелм I. Две, защо германците не са включили нито варяжкия, нито немския щит в сегашния си герб? Отговор. Защото тяхната амбициозност се разминава със собствената им история и традиции. Те просто искат да изглеждат по-стара нация, отколкото са в действителност. Затова са прибягнали до френския щит, с каквито са държавните гербове на по-стари страни от нашата, като Израел, Гърция, Италия, Ватикана и държавите, образувани след нас, като Русия, Полша и други. Три, защо фалхантовия сборник от 17 век някой в Германия се сеща да ни направи герб със своя знакова форма и съдържание? Отговор. Защото в Европа между големите държави съществува остра борба за сфери на влияние. По това време външнополитическите амбиции на немската монархия са свързани с конкретни интереси на Балканите и най-вече в България. Втората причина е, че германците много добре са знаели, че дълбоко назад през хилядолетията техните арийски племена и нашите прабългари са имали общ родов корен. Четири, защо след освобождението се налага украсеният немски щит в герба на третата българска държава и защо тогавашните политици са приели точно тази форма? Отговор. Наследниците на немския кайзер Вилхелм I са искали да подчертаят своето присъствие и могъщество в България. Тогавашните ни политици от незнание или сервилност, а може би и от двете, са натрапили на своя народ чужда и исторически невярна символика. Пет, какъв вид щит би следвало да имаме в герба си? Отговор. В хералдиката Стънар френски щит се отбелязват държави с над 1000 годишна история. България с достоинство и заслужено самочувствие може и трябва да включи този вид щит в герба си. Тя е третата новообразувана държава в Европа след Елада и Рим и първата държава, която си е запазила името досега. Всяко привнасяне на друга форма на щита в герба ни е груба грешка и обида към българската нация и държава, към историческата ни предопределеност. Шест, откъде идва стилизираният лъв в украсения немски щит? Отговор. От западноевропейските образци. Той няма нищо общо с българските традиции. На кокошиненият премянов котарак е със сериозни анатомични грешки. Той е с счупени ръце, липсва под раменицата и е с сгрешени пропорции в краката. Изразът на главата не отговаря на тотема български лъв, за който претендира. Стилизацията на опашката се къса от общата стилизация и силует. Седем, случайна или преднамерена е еднаквата форма на щитовете от премяновия и монархическия герб. Това реверанс ли е на ПСП към монархията и конкретно към Симеон II? Отговор. Ако не е преднамерена, то е отчайващо глупава. Монархистите в опозицията също не можаха да разберат, че с утвърждаването на тази форма на щита можеше след време да се прибавят всички останали елементи от монархическия герб. Колкото до Симеон II, възможен и допустим е реверанс на среди от ПСП за запазване на икономически позиции на някои политически новоизлюпени милионери и велможи, за да се утвърдят като икономически ново богаташи по-късно. Френски щитове на държави с над 1000 годишна история и на други с претенции за такава история. Френски щит. Израел, Кабардино, Българска република Германия. Гърция, Ватикана, Швеция.
Полша, САЩ, Финландия. Монархически герб 1930-1947 година и вариант Гогов и Чапкънов. Монархически герб, монархически герб. Иви вариант и Ири вариант. Малтийски кръст. Монархически вариант, затворена корона от монархическия за герб на художниците, герб с бурбонски лилии Гогов и Чапкънов и Малтийски кръст. Монархически герб. Въпроси, отговори и анализ на новата версия на монархическия герб с проектанти Гогов и Чапкънов, вносител СЦ. Забележка. Изброените въпроси и отговори от премяновия герб се отнасят изцяло и към защитниците на монархическия герб. Въпроси. Едно, след като хералдиците и историците, които защитават монархическия проект за герб, имат необходимите познания, защо не представиха професионално обяснение на отделните елементи и символи? Отговор. Защото с изключение на утвърдения тотем, в случая лъвове, но с чужда стилизация, няма нито един елемент или символ, отговарящ на българските традиции и историческа достоверност. Гербът в нито един сакрален елемент не се идентифицира със същността на българите, а още по-малко с приетото републиканско управление и конституция. Две, кога короната, включена в герба, е монархическа и кога не е? Може ли да се допусне, че короните на двуглавия орел в герба на Русия не са монархически? Какво значи отворена и затворена корона и откъде се е наложила като символ в Европа? Защо трябва да бъде с 5 видими лъча, а не примерно с 6? Короната знак за държавност ли е? Отговор. В хералдиката винаги, когато короната е поставена над основния щит като самостоятелен елемент, тя е монархическа. Когато короната е поставена над съответния лъв, орел, слон и прочие тотеми, тогава символът има свещен, божествен характер. Руският герб е един от примерите за двойно тълкуване и може да се възприеме като обожествяване само на символа, защото тотемът му е извън основния щит. Всяко тълкуване, като пример за монархически символ, служещ на републиканско управление, е неправилно и невярно. Първообраз на сегашните затворени корони, завършващи с кръст, е отворената корона. Много са историческите доказателства, че тя идва в Европа заедно с прабългарите. До тогава в Европа само лавровият венец е бил отличителен белег на богоизбраните водачи, царе, императори и други. Прабългарската отворена корона е изпълнявала конкретна задача. Тя е била връзката на богоизбрания водач на земята, в случая Великия Кан, с единния бог Тангра. Короната на Кана е получила тази форма под определен градус, за да концентрира космическо-божествената енергия. Канът, водачът на българите, богопомазаният, е посредникът, чрез който космическата енергия и божествените послания достигат до поданиците му. Короната е изпълнявала роля на връзка между света на славата и света на силата. Канската корона не може да бъде никога друга, освен осмолъчна. Това е така, защото тази форма отговаря на философския основен ключ, обясняващ божествено сътворения свят. Затова короната в профил винаги се явява с 5 видими и 3 невидими лъча. Внесената от прабългарите отворена корона в Европа придобива своята популярност чрез Ватикана по време на утвърждаването на християнството. Една от формите за приобщаване на голяма част от европейските народи към лоното на католицизма е наложилата се практика Ватикана да узаконява властта на царските фамилии, династии. Новият символ, донесен от изтока от нашите праотци, даващ сила и слава на притежателя му, се налага в Европа като отличителен белег за богоизбраност и покровителство – цар, крал, император и други. За да може да контролира този процес, Ватикана видоизменя короната, прави я затворена. Върховете на лъчите се събират и завършват с кръст.
С това се подчертава върховната власт на Ватикана над царските династии. Големи са били и даровете към Ватикана с цел узаконяване на светската корона и получаване покровителството на католическата църква. По това време българските царе продължават да си носят отворената корона, символ на независимост и пряка връзка с космическата, божествената еманация. Ако се направи съпоставка на характера и философията на двете християнски църкви, православната и католическата, ще си обясним и различията им. Отворената царска корона отговаря на философията и характеристиката на българската православна църква. Напълно погрешно е традиционното схващане, че короната е символ за държавност. Тя винаги е била и е отличителен символ за богоизбраност, сила, слава и власт на притежателя и символът за държавност още от най-древни времена, наложен и в нашата духовност и материална култура, е сферата с кръста. В сферата е концентрирана скритата енергия на държавността, а кръстът е знак за религиозната принадлежност. Три откъде идва символът на стилизираната лилия в короната? Легендата има ли нещо общо с българите? Защо четирите корони във варианта на Гогов и Чапканов можем да наречем бурбонски и императорски? В случая правилно ли са сложени? Отговор. Символът идва от индийските езотерични познания и легенди и претърпява модификация и разпространение от Ватикана. Лотосът се превръща в лилия. Лилията придобива сила и става символ на божествената предопределеност на носителя и първородният син на всяка царска фамилия. От легендата може да се обясни и наложеното във времето понятие – синя царска кръв. Благодарение на голямата си щедрост към Ватикана, бурбонската династия получава този символ. От тях той се е разпространил и влязал трайно в хералдиката на много страни в Европа. До сега няма преки доказателства, че споменатия символ има нещо общо с българите, нито с прабългарите, нито с протобългарите. Ако тези, които ползват този символ, знаеха неговото съдържание, нямаше никога да го съчетават с червен цвят. В десетките хиляди плакати, разлепени из цяла България за идването на цар Симеон II, цяло куштунство бе да гледаш този символ от монархическия герб, изявен в червен цвят. От хералдиката е известно, че използването на противоположни цветове в изявата на даден символ носи на притежателя му нещастие – проклятие. Буди недоумение фактът, че уж утвърдените български хералдици не можаха да го забележат. Колкото до Симеон II, убеден съм, че деликатно е премълчал конфузното положение и оскърбление. 4. Какъв е кръстът над императорската бурбонска корона? Кое дава основание този кръст да бъде поставен в нашия герб? Къде му е мястото в герба, с каква форма, кога и защо? Отговор. Кръстът над монархическата корона е тевтонски. Той от своя страна идва като символ в Германия от Малтийския орден на кръстоносците. При германците този кръст е утвърден като символ за геройство тук на земята. Затова този земен символ се свързва с видимия материален свят и няма божествен произход. И при отличаването на проявилия се човек, църквата не участва. Той се дава като отличителен знак за принос към дадена идея, общност, народ, държавност. Неуместно и обидно е към българката православна църква неговото използване. Отличителният знак за храброст, орденът на Великия кръст, известен повече като Георгиевския кръст, се получава чрез използването на ключа модул, християнската инсигния на свещената българска глаголица. Тези, които имат такива кръстове над монархическите или тотемските корони, са васални градове, княжества, държави. Учудваща е аналфабетността или може би коварството на тези, които са ни наложили този символ. За държави като Канада, Нова Зеландия и други е исторически обяснимо присъствието на този вид кръст, но при освободена България преди 119 години това е поредната подигравка.
Нелепо и тъжно е заради саможертвата на поколение българи този символ да е стоял толкова години в националния ни герб. Още по-неприятно звучи това сега, в края на 20 век, от устата на много негови защитници. Знам, че ще кажат, не знаехме. Не сте длъжни да го знаете, но наглашатаите на монархическия герб, хералдици, художници и прочие защитници на незащитимото, най-подробно им беше обяснено още през февруари и март 1996 година. Колкото до ордена за храброст, от хералдиката се знае, че неговото място е под герба. С такива ордени са си украсили гербовете държави като Белгия, Люксембург, Швеция, Малта, Монако, Франция и много други. България, за разлика от някои от тези страни с мижава история, има пълното право да постави своя орден за храброст, ордена на Великия кръст, за геройство и принос към отечеството там, където му е мястото, под герба. Пет така поставени, трите яростни лъва в монархическия герб, тройна сила ли дават? По какъв хералдически канон трите лъва означават Тракия, Мизия и Македония? Или че княжество България и източна Румелия били държали Нова България? Отговор. Така поставени, трите лъва не дават тройна сила, а взаимно си я унищожават. Те отговарят поразително на заложения след освобождението на България от великите сили и тези, които стоят зад тях, политически модел на противопоставяне. Този натрапен и трайно заложен модел на противоборство можел да се види и в 36-37-то Народно събрание от представените политически сили. Двата мастодонта, ПСП и ИСЦ, и коалициите около тях представляват двата лъва, които с яростни и озверени физиономии, застанали един срещу друг, с запенени от напрежение, изплезени езици, държат украсеното немско щитче, в което се е разположило също яростно малко лъвче с насадена и на него малка корона. Не е необходима голяма фантазия, за да се забележи, че тя, короната, прилича повече на нахлупен фес. На всичкото отгоре и трите лъва са изгладнели и мършави, което също отговаря на реалностите в днешния ден на България. Разположените и противопоставени един на друг лъвове са в пълен дисонанс с девиза «Съединението прави силата», а още по-малко с географските области Мизия, Тракия и Македония. Нахлупените корони на лъвовете нямат божествен произход и сила. Такава притежава само отделената от тотема обредна корона. Сгрешеният и при това антибългарски модел не трябва по никакъв начин да присъства в знаковата символика на българската държава. Излишно е да се обяснява какво значи това в хералдиката и особено в езика на символите. 6. На какво са стъпили противопоставените лъвове в монархическия герб и в монархическия вариант на Гогов и Чапкънов? Отговор. В първия герб лъвовете са стъпили на сухи и изпомачкани клони от неизвестен произход, което по каноните на хералдиката може да се чете като лъвове разрушител или символи на разрухата и погрома. Във варианта на Гогов и Чапкънов това не е така. Тук лъвовете са стъпили на прясно откъснати дъбови клони. Пак според хералдиката и езотериката това е поредното седмо проклятие и е заслуга на авторите му. В езика на символите дъбът символизира мъдрост, здраве, разум. Като символ той се утвърждава в Европа от прабългарите, славяните и готите. При тях, при вземането на важни решения, старейшините, вождовете, кановете са се събирали под най-голямото, дъбовото дърво. Смятали са мястото за свещено, а въздухът за лековит. Днес науката доказа, че фитонцидите, излъчени от дъба, имат седативен, релаксиращ и кардиотонизиращ ефект. Тези му качества са го оприличили като свещено дърво на мъдростта. Поставянето на дъбови клони в краката на лъвовете е обида и груба грешка в единствения символ в герба с претенцията да е български. Всичко това е една от поредните илюстрации за слабостта на българите след освобождението да не зачитат собствената си мъдрост и през цялото време да се стараят да живеят под чужди закони.
От нумерологията и хералдиката се вижда, че бройките на дъбовите листа и най-вече плодовете, в случая жълъдите, пак е сгрешена. В това поле от герба, известно от езика на символите, като поле на изявата на дявола, винаги трябва да се внимава какво и колко да се поставя. Хералдиците, защитници на този герб, би трябвало поне това да знаят. 7. Съществуват ли противоречия между монархическия герб от 1930-1947 година, варианта на Гогов и Чапкънов и хералдическите канони? Отговор. Принципни противоречия няма. Тези, които са ни наложили символите за национален герб, са познавали хералдическите закони и са успели по много фин начин да втъкат 6 главни противоречия и исторически неистини, които в хералдиката се оценяват като груби грешки. Доказателство за това са последиците, които българите постоянно изтърпяват от наложените отвън погрешни политически модели. Дори използването на цветовете от националното знаме и българския тотем – лъва, не могат да убедят никого, че това е национален български герб. И наличните ни духовни символи са с обратно значение. Дори най-дребните детайли говорят ясно за една преднамереност. Пример. Изписаният девиз е обграден с червен цвят и по този начин обезсмисля съдържанието му. Самите краища на лентата създават впечатление за противоречие и напрежение, дяволско присъствие. Девизът, изписан на лентата, е окачен на сухите и изпотъпкани клони и още веднъж подсказва, че няма съединение и още по-малко сила. Допуснатите грешки. В цветното решение обезсмислят и изпълват символите с негативна сила и съдържание. Правителствен вариант за герб. Проектанти – Кънчо и Емил Аврамови. Характеристика и анализ. Не е вярно, че основната грешка на проекта е приликата с герба на град Гера. Още по-малка е приликата с емблемата на Пежо. Това си е чиста проба словоблудство. Сравнението е един от типичните примери за манипулацията на общественото мнение. Манипулаторите му могат да са доволни. Чрез медиите те тиражираха това твърдение и направиха на папагали голяма част от така наречената интелигенция. Разликата между лъвовете е очебийна и е в полза на проекта за герб на баща и сина Аврамови. Този разчорлен, силуетно разпокъсан, яростен и див балкански звяр отговаря точно на времето и чувствителността на авторите му и тяхното отношение към това, което става в България. Друг е въпросът, че е трябвало да пресътворят българския тотем за утрешния ден на страната ни, когато ще бъдат пометени тези, които сътвориха днешния. Липсата на вяра, че това неминуемо ще се случи, ги е отклонило от истината какъв да бъде българският герб и лъв. Испански щит Испания – Австрия. Българският лъв трябва да има друга хералдическа идентичност. Неговата предопределеност за изява в ерата на зеления водолей е също друга. Той трябва да носи качествата благородство и всеопрощение, въпреки всичкото зло, което му се е стоварвало през столетията на времето. Трябва да излъчва скритата си сила и енергия. Народът му има тези качества в изобилие, а това значи, че в тотема му те трябва да бъдат достойно изявени. Българският лъв има достатъчно основания да бъде представен като лъв-победител, приемащ по прабългарски поздрав и държащ здраво в ръцете си държавните дела. А колкото до правителствения вариант за държавен герб, основната грешка е пак неговият щит. България отдавна е била вече силна, могъща и утвърдена държава, когато се е появила Испания и заедно с нея се е утвърдила и новата форма на щит в герба й, известен в хералдиката като испански щит. Това става по времето на крал Навара, едва през 12 век, когато се създава и Испанското кралство, т.е. става дума за нова държава, нов герб и нова форма на щита – Португалия. Съвсем естествено е този щит да бъде възприет и от отделилата се в последствие Португалия,
като бивша васална страна на Испания. Австрия също е възприела този вид щит в герба си. Но тук задачата на хералдиците, проектанти, е била Австрия да се разграничи от заобикалящите я страни и от тяхното влияние. А като държава тя се утвърждава след Испания, което значи, че хералдически грешки от исторически характер няма. Друг съществен пропуск в проектите на баща и син Аврамови е бедността от към типично български символи и непознаване на нумерологията, като съществен раздел от хералдиката. А те имат голямо значение при изявата на символите и тяхната сакралност. При тържествения вариант за герб те пък са случайни, неоправдани и погрешни. Колкото до другите представени проекти за герб на Република България, тях няма да коментирам, защото до голяма степен те повтарят същите грешки от разгледаните по-горе изброени проекти. И все пак чест прави на авторите им, че без контрактации, без условия са се помъчили да решат един национален проблем. А с това да сложат точка на безкрайното и безполезно политиканстване, донесло на България само вреди. Анализирайки гербовете на България от освобождението до последния социалистически герб, включително, всеки специалист може да стигне до следните изводи, от които проистичат и много въпроси. Тези, които са ни натрапили чужда знакова символика с обратно значение и негативна сила, не са ли го направили умишлено? В най-добрия случай това не е ли същото литургията в Българската православна църква да бъде изпълнявана на неразбираемия гръцки език, както дълги години това е било практика? Не е ли това един от начините българската нация да се превърне в географски етнос? Проектите за герб не правят ли същата услуга? На кого? Като имаме предвид силата на знака в хералдиката с неговата съзиждаща и разрушителна сила, чрез бърканата ни символика дали не ни насаждат друга съдба – съдба на обречени. Тези, които тръбят, че са граждани на света, не са ли жертва на пропагандата, настанила се демократично в България чрез тайни и явни, отворени и затворени общества и секти, на които единствената им задача е демократично, без войни и барут да ни внушат национален нихилизъм и превърнат в безродни демократични говеда, които от своя страна да продължат да унищожават собствената си държава? Възможно ли е царската династия на Кобургите, установила се на българския престол, да не е знаела значението на символите в българския монархически герб? Първа теза. Ако не са знаели, значи династията не е посветена в самите сакрални познания от езика на символите, т.е. не носят в себе си кръвта на богоизбрани. Втора теза. Ако са знаели, означава, че са провеждали чужда, антибългарска политика. Изпълнявали са конкретни задачи, политически и икономически, от определени европейски монархически фамилии и от тези, които стоят зад тях. Всички тези въпроси могат да бъдат разширени с нови, допълнителни въпроси, които всеки един от нас може да си зададе и да търси отговор. В България никога досега не е имало сериозни изследвания и още по-малко обучение в областта на езика на символите, въпреки че разполагаме с едни от най-добрите европейски художници. Затова съвсем закономерен е резултатът от проведените фалшиви и манипулирани конкурси за герб и показаните резултати. Само с бегъл поглед върху знаковата ни култура човек може да стигне до отчайващи изводи. Гербове на градове, знамена, фирмени знаци носят символи с негативна сила. Пример 1. Банкнота от 2000 лева, емисия 1994 година, БНП. Знак на знакът на българските. Франкмасонството масони. Защо в новата инфлационна банкнота от 2000 лева с образа на Кольо Фичето са вложени масонски знаци? Не е ли това една поредна плесница към делото и на този голям българин? Кой поръчва, кой одобрява, кой тиражира образците на национални светини да красят инфлационни парични знаци?
Не е ли по-редно тези знаци да носят образите на всички нароили се велики майстори и велики експериментатори, слуги на сатаната, довели България до поредната национална катастрофа? Новите инфлационни банкноти от 5 и 10 хиляди лева с ликовете на Захари Стоянов и Владимир Димитров майстора са още едно доказателство по темата. Пример 2. Национален отбор по футбол Евро 96. Знакова символика. Кой и защо вложи сакрален знак с негативно значение на обърната пентаграма символ с езотерично значение на изявата на дявола, на звяра, на двуполовия бафомет в екипите на талантливите български футболисти? Кой направи това и то точно в годината на изявата му? Защо след като ръководството на ПФС беше предупредено, че на екипите на българските футболисти знакът се различава от този на ПФС, не бяха взети никакви мерки? Разколът във футбола и последвалите резултати не са ли следствие от вложените символи с негативно, пагубно значение? Вгледали ли сте се в новата знакова символика на футболистите на Германия? В тях е закодиран знак за успех с наша символика. Живата пентаграма, черната жива пентаграма, емблема на ПФС. Пример 3. Какво тълкование има вложено в символите на социализма сърп и чук и зъбчато колело? Ако анализираме знаковия символ сърп и чук, олицетворяващ солидарността, равенството, другарството и братството между различните народи и различни категории труд, чрез езика на символите ще стигнем до следните заключения. Първо тълкуване. И двата символа са уръдия на труда и са направени от човешка промисъл, от метал и дърво, т.е. те са символи, които имат земно значение и обхващат материалната сфера. За да придобият окончателен вид като инструменти, за тях е отсечено и обработено дърво. Извадена е от земята руда, която чрез огън и кълъп е отлята в определена форма. Те са уръдия за труда за определен етап от човешката история и развитие, с които се облекчава човешкия труд. Тяхното утвърждаване като символ се свързва само с материята и по никакъв начин не може да бъде духовен символ. Ролята на чука е да заостри сърпа, а той от своя страна да реже стеблата на растенията. Подсичайки растенията, сърпът се отъждествява заедно с косата, ножа, сабята, кортика като оръжие на смъртта. Не случайно с косата от край време се символизира смъртта и се отъждествява с покосяването на човешкия живот. В този случай сърпа и чука се явяват символи на разрушението и смъртта. Те са в пълно противоречие с намеренията, заложени в учението на Маркс. Второ тълкуване, ако премахнем дръжката на сърпа, се получава знака на Луната във фаза първа четвърт. Тя е наречена още лунен сърп, т.е. получава се сърп на така наречения бременна луна. Известно е, че луната е честотният стабилизатор за устойчивост на всичко живо на Земята. Тя е своеобразен регулатор на слънчевата активност и влияе на всяко живо същество на Земята. Знае се, че приливните сили на луната започват с нейната първа четвърт. Тази фаза на Луната е най-благоприятна за засаждане и заплождане, за растеж и раждане. Народната мъдрост казва: не сей, ако няма сърп на небето, или ако сърпа е на свършване, сятото няма да поникне. С тази първа четвърт се свързват надеждите на хората за плодовитост и плодородие. С поставяне на другия символ чука, който наподобява изцяло буквата Т и символизира мъжкото начало, изявен от тъмната страна на Луната и забит и разделящ светлата част на бременната Луна, не може да се роди нищо. Ако потърсим сакралното съдържание на този знак в еврейската азбука, ще си обясним до голяма степен несъвместимостта на двата символа. Т означава земен човек, освободил съвестта и живота си от законите на боговете и сам считащ себе си за Бог. Знаем от свещените книги, че всеки човек, който счита себе си за Бог на земята, е проява на сатанизма. В настъпилата нова ера на зеления водолей, човечеството трябва да преоткрие забравените закони и отиде с нови символи и идеи.
През последния век голяма част от човечеството утвърди сърпа и чука като символи на една идеология, без да подозира истинската им същност. Вярно е, че марксизма е единственото по-сериозно учение след християнството. Вярно е, че в голяма част то се опира на неговите принципи. Но вярно е и това, че двете учения в основата са в пълно противоречие. Истинското християнство проповядва пълно равновесие между духовния и материалния свят. Човекът в него е част от организирания видим и невидим свят. Неговият просперитет и усъвършенствуване може да се получи само в равнопоставеното развитие на духа и на материята. В марксизма е заложен само материалния свят материята. Той отрича съществуването на невидимия свят. В нея материята е проявата на гея, на сатанизма на Земята. Отъждествяването на двата символа с философията на марксизма са верни само до толкова, доколкото е връзката им с материята. В този смисъл те се явяват идоли, измислени от човека. Друг неслучайно използван символ, свързан с материята, е зъбчатото колело, тълкувано до сега като символ на прогреса. В семиотиката този символ е сравнително нов. Истинското му утвърждаване става в края на миналия век и се свързва с новото индустриално общество и новите по това време технологии. По своето съдържание зъбчатото колело представлява механична предавка, която може да промени движението и скоростта в зависимост от диаметрите на водещото и водено колело. Сложено самостоятелно такова колело представлява част от механизъм и няма никаква сила. Семиотиците обаче му придават друго значение. То може да се тълкува само като организирана видима структура, задвижена от невидимо подобно колело, което се движи в обратна посока и може да променя скоростта и движението. Или това значи невидимо тайно общество управлява видимо общество и всеки негов зъб може да представлява човек или общност от хора, кръжок, партийна организация, клуб. В хералдиката такива символи са възприети от редица държави, свързани с така наречения социалистическа система. Такова зъбчато колело имаше в основата си последния български герб. Заложеното зъбчато колело в републиканския герб на Италия може да се тълкува, че италианският народ се контролира от невидимо общество и може да го променя в зависимост от интересите. Както сърпа и чука, така и всички символи, свързани с човешкия си произход, т.е. материята. Трябва да си отидат заедно с отминаващата ера на рибите. Те са символите на зависимостта и нямат нищо общо със свободата, братството, равенството и така нататък. Пример 4. Какво е заложено в символа и какъв е резултатът от него? Запазеният знак на предаването отзвук на представлява кръг, разкъсана на части с различни контрастиращи цветове. Той не отговаря на заглавието на предаването, а предполагам и на замисъла му. Събеседниците в него, дори да са и с добри намерения и без желание за конфронтация, чрез въздействието на знака получават импулса на разрушението и агресията. Резултатите от предаването показват същото. То няма конструктивен, позитивен характер. Нещо повече, дори с започване на предаването самото му заглавие отзвук се взривява и изчезва. Всичко това обременява зрителя с още по-голяма кармична натовареност. Пример 5. За оскверняването на българския език. Кой и кое наложи използването на чужди знакови азбуки и езици при регистрирането на фирми, сдружения и прочие фондации в българския съд? Кой разреши тяхното използване в политическия, стопанския и културен живот? Не е ли известно на нашите съвременни юроди, че това е поредното, може би най-мощното проклятие, закодиран сигнал за самоунищожение? Както е известно, човек на земята не избира родителите си и всяко посегателство към тях и техните родови закони е посегателство към общочовешките ценности и християнския морал. В историята ни, а и не само в нея,
Многобройни са примерите, когато са престъпвани тези закони и заради тях обществото е страдало. Това космическо или Божие наказание можем да установим безпогрешно и в днешния ден. Къде са постоянните активни борци за демокрация, смятащи себе си за единица мярка за национална интелигентност и морал? Защо не събират подписи в защита на свещеното българско слово? Как никой от законодателите не се сети, че съкращението на израза акционерно дружество САД променя звуково-вибрационното ни отношение към субекта и създава разрушително и негативно поведение? Какви резултати можем да очакваме от всичко това, като още в началото сме кастрирали позитивизма? Словото, езикът, азбучните знаци са свързани с духовните измерения у всеки човек на Земята. Те имат силата да изграждат и развиват. Те са отражение на творческото начало, заложено във всеки един от нас и всяко словоблудство носи в себе си силата на самоунищожението. Всеки език има своя мисия. Той е част от Божественото Слово и мъдрост. Всеки от тях има специфична вибрационна частота, място, значение и географско местоположение на Земята. Специфичните обертонове на даден език зареждат мозъчната кора и стимулират здравето на човека, свързан с него. Когато тази интонационна среда бъде нарушена, дори с обертоновете на поусъвършенстван език, се създават предпоставки за катаклизми, които човек не осъзнава. Нарушената среда на езика създава условия за явлението безпомощно болно общество. Човек не може да избира родителите си, нито родината си и всеки на Земята трябва да се старае да живее с законите на родното място. Спазвайки тези закони, той става част от обществото, нацията и е в хармония с тях. Оттам проистичат неговото равновесие и сила. Те се явяват като основни изисквания, за да може да се изяви асът във всеки човек на Земята. Много са примерите от историята на човечеството, които свидетелстват за негативни процеси, траещи векове и дори хилядолетия, заради нарушена звуково-вибрационна езикова среда. Такова е и сегашното, смятащо себе си за космополитно общество, което създава напрежение и дисхармония и в крайна сметка болни нации. Българският език с привнесените в него думи и изрази от други езици е красноречив пример за това как всяко нарушение се наказва. Вавилонското езиково стълпотворение е пример за още по-жестоки последици. Великото преселение на народите създава същите предпоставки, които и сега не са изживени. Такива са и примерите от най-новата история с смесването на езиците в СССР и Югославия. При най-малкото нарушаване на установения с големи усилия езиков баланс, разрушителни сили могат да пометат и САЩ. Такава бомба с невероятни последици, не осъзнавайки, искат да заложат и политиците от ПС. С техните претенции те работят срещу себе си и най-вече срещу собствения си етнос. Носталгията е болест вследствие на нарушена езикова вибрационно-интонационна среда. Трябва да минат поколения, докато болестта отшуми. Техните прадеди и поколенията преди тях са изкарали тази болест. Изостаналостта на етническите турци се дължеше и дължи не на умствени недостатъци, а на самоизолирането от обществените процеси и най-вече от вибрационната среда. В момента, в който за тях се създадоха условия и привилегии да получат образование и култура, да се приобщят трайно в обществото, те се провокират да се върнат с цяло столетие назад. Приобщаването ни към френско, руско, немско и английско говорящи народи е оскърбление към българската нация и най-вече към един от най-старите и най-изразно богати езици в света – българският. Образуването на понятието съдба значи и съд на бащата, съд на праотците. Сегашният ни хал може да се тълкува като съд на бащите за постоянните ни усилия да заменяме звуково-вибрационната среда на българския език с чужда. Всеки, който приема чуждите закони за свои,
се превръща в духовен роб, с нарушено вибрационно равновесие. Затова е необходим жесток закон в защита на българския език, за да може езикът да ни защитава. Останалото е доброволно самоубийство. За хералдиката, семиотиката, езика на символите. Знае се, че хералдиката по принцип съдържа сакрални познания. Тя е направление в семиотиката, езика на символите и съдържа познания за човека и за обикалящия го свят, както и за генетичното му развитие и предопределеност. Тези познания са тясно свързани с древни легенди на различни култури и етноси. В тях е заложена информация за произход, развитие и съдба във времето на всеки индивид или общност, както и за тяхното саморегулиране. Така че, говорейки за езика на символите, трябва да се стремим да бъдат използвани познанията и възможностите им да саморегулират част от процесите на изява на отделната личност и на обществото като цяло. Да бъдат изключени възможностите случайният фактор или неграмотността да определят нашата съдба. Познанията от езика на символите са намерили отражение в свещените книги на човечеството и определят етапите на неговото развитие. Тях можем да открием в Библията. Те са неотменна и съществена част от Стария и Новия Завет. Тяхното тълкуване най-точно може да стане пак чрез езика на символите. Пълно заблуждение е, че познанията, свързани с хералдиката, започват своя живот от блестящите рицарски турнири. Оказва се, че езика на символите е по-стар от египетската и от шумерската цивилизации. Няколкото знака на познанията от езика на символите се разпространяват в Европа чрез юдеизма и католицизма. Тези знаци можем да сравним като няколко букви от една азбука. С тези букви е много трудно да се построи изречение. Те могат да носят информация и да образуват само няколко понятия. Тълкуването им е трудно и в повечето случаи погрешно, ако не се познава философският ключ, основен закон на символите. Затова със сричане на отделни понятия и ограничени познания, без познаването на основни правила от този закон, трудно може да се твърди, че хералдиката е наука. Тя може да бъде само канон и всяко неумело негово използване може да има обратна сила. Историята е изпъстрена с примери в това отношение. Приближени страни до Ватикана имат гербове с правилно поставени символи. Тяхната историческа съдба коренно се различава от съдбата на останалите страни. Техните народи не блестят с някакви изключителни интелектуални качества, нито пък и кой знае какви природни богатства, и въпреки това тези страни служат за еталон на човешката цивилизация. Утвърдената им национална знакова символика и традиции успешно се съчетават с рационално политическо управление. За разлика от нас, махалото на някои от техните крайни политически процеси просто не може да получи живот, а оттам и сътресение на цялото общество. Консерватизмът в тези страни е повече следствие на исторически опит. Знаците в техните гербове са се утвърждавали с векове и всяка намеса в тях е била много внимателно проверявана. В Германия има издадена книга на отхвърлените родови, манифактурни и национални гербове. Те обикновено се свързват с три последователни нещастия – загубени сражения, войни, болести, епидемии и други. Вложените в тях символи са ги квалифицирали като сатанински. Пример за грубо вмешателство и непознаване значението и ползването на символа е наложеният от Хитлер знаков образ – свастика в Германия. Този знак присъства трайно в древната ни духовна и материална култура. Той има точно определено значение и с основание се смята за един от най-свещените знаци от езика на символите. Използването на свастиката и превръщането на символа в синоним на фашизираните национал-социалистически идеи принизяват и оскърбяват знака и той придобива негативна сила – сила на саморазрушението и проклятието.
С действията си Хитлер се е поставил до или над космическия разум и съвсем закономерен е резултатът от Втората световна война. За изява на човека и човешката дейност на Земята е трябвало да бъде използвана свастиката или огледалния образ на свастиката, следващ посоката и движението на часовниковите стрелки. Мъдростта, заложена в свастиката, означава божествената мисъл, въплатена в конкретно действие. Тя подчертава и посоката на движение в кръга на безкрайния и вечен Бог – космическия разум. Този знак с тази посока не може да бъде ползван за символ на земна човешка промисъл и действие. Огледалният образ на този знак, известен като свастика, нашите прадеди са използвали правилно. Типичен пример за това е съвременната лента, вложена като символ и използвана за украса в дрехата, съдържаща свастични знаци в погребания знатен вожд във Велико Търново до църквата Свети 40 мъченици. Заедно с прочутия Калоянов пръстен и тази намерена туника показват висока степен на познаване езика на символите. Почти всеки един исторически музей в България може да покаже много примери по отношение сакралните и точни познания в областта на семиотиката. Отпознаване значението на правилното използване на знаците и хералдиката можем да съдим за историческата съдба на народите по света, отразена в техните гербове. Гербове с сбъркана символика, допуснати неточности и с исторически невярна приповдигнатост, макар и с анатомично точно отразените теми, при това изглеждащи красиво, носят в себе си като че ли знака – печат на обреченост. Тяхната историческа съдба е изпълнена с низ от проблеми, напрежение, идейни крайности, войни, епидемии, глад. Красноречив пример в това отношение е гербът на Русия. Колкото и да изглежда красив и примамлив, той носи в себе си серия от неточности. Най-важната от тях е допусната в неговия тотем – двуглавия орел. Знае се, че в природата съществуват такива аномалии при човека, животните и растенията, а това показва нарушен и дисбъркан генетичен код. Откакто свят светува, такива случаи са оприличавани като намеса на дявола или изява на сатаната. С превръщането му в символ, тотемът на Русия – двуглавият орел олицетворява раздвоеност и крайности в изявата на този велик славянски народ. Много рядко при командване от двата центъра този тотем може да синхронизира крилата при полет. Всяко движение на тотема създава чувството за напрежение и загуба на много енергия и разпиляност. Такава е и съдбата на тази нация и в миналото, и сега, позволила си да върне старите символи на мястото на досегашните масонски символи. Проклятие, бедност и разрушение ще следва този духовно велик народ с неизчерпаеми природни богатства до тогава, докато не смени стожера си за държавност, герба с неговите погрешни символи. Същият проблем стои и в знаковата символика в герба на Албания. Германия и Полша в определени периоди от своята история също са ползвали двуглавия орел като свой символ. Но те са се отказали от него и с основание. В знаковата култура на българите през първата и втората българска държава този символ също е присъствал. Една от хипотезите за образуването му е тази, че той олицетворява историческото сливане на двата народа – прабългарите, носители на символа и присъединилите се към тях славянски племена. Много са и доказателствата, че в основата на създаването на новите аристократични фамилии в Русия – Украина и други, стоят български фамилии, потомци на Великата Волжска България. Дори царските родове Романови, Годунови носят същия корен. Въпреки това, символът е погрешен и би следвало да се промени, за да се премахне и проклятието. За съжаление, потресаващ пример за некомпетентност или груба провокация е наложената. Отвън и наивно приета от нас знакова символика, носеща почти всички негативни значения в хералдиката. Още в зародиша на националното ни самоосъзнаване някой се сеща за нас и ни приготвя герб,
който може да бъде всичко друго, но не и български. От утвърждаването на третата българска държава до сега в поредицата от гербове няма нито един, в който да не са вплетени символи с обратна сила. Няма нито един герб, в който със сигурност може да се твърди, че има български символи и елементи. Противоречията, заложени в гербовете ни от 1879 година до 1947 година, както и сега, са огледален образ на междупартийни и междуличностни борби в целия ни политически живот. С това можем да си обясним струпалите се върху българи на четири национални катастрофи и многото отнети български територии за по-малко от 80 години. Негативни и позитивни процеси, свързани с днешния ден на България. Разрушителните процеси, ставащи в България, не започват на 10 ноември 1989 година с перестроечния дворцов преврат, с изкуствено създадения модел на противопоставяне, с разделянето на обществото, с унищожаването на държавността, националните ценности и герба, с приемането на закони, които толерират престъпността и разграбването на държавата, с програмираното унищожаване на най-ефективните отрасли на промишлеността, с зомбирането на обществото от манипулативни медии, с блокирането на съдебната система и изкарването на рецидивистите от затворите, с планираното унищожаване на структурите на МФР и разузнаването, с обезглавяването на науката и купуването й за дребни грошове, с унищожаването на образованието, здравеопазването, културата, с ликвидирането на българската идентичност и ценностна система. Процесът на разрушаването на България не започва и преди 14 години с грубата провокация и манипулация на света по повод покушението срещу главата на Римокатолическата църква Папа Йоан Павел II. Това обвинение не беше само провокация срещу социализма, така както се представя сега. Това беше открита провокация между народите, изповядващи християнството, срещу православната и католическата църква. С визирането на България като основен подбудител и изпълнител на тази провокация се целеше преди всичко да се удари страната, чийто народ носи в себе си основния ключ на познанието и е носител на общочовешки идеи и прогрес в следващите хилядолетия. Провокациите и заложените разрушителни процеси срещу България започват още с освобождението през 1878 година с разделението на Сан-Стефанска България, с уникалния по своята наглост Берлински договор. От тогава до ден днешен провокациите срещу България не са преставали. Те са на приливи и отливи, но нито за момент не са спирали. Причините за този траен интерес към нас, към България, са свързани с следните обстоятелства. Едно, който владее България, той владее и Балканския полуостров. Две, геостратегическата позиция, която има България, като основен посредник на важен кръстопът между изтока и запада, между севера и юга. 3. Най-благоприятен климат с разнообразен морски и планински терен. 4. Уникални минерални извори, билки, млечни продукти, непознати за останалите географски ширини. 5. Който се ползва от българското гостоприемство, той се зарежда с енергия, която малко места по света предлагат. 6. Легендите, че в недрата на българската земя са скрити изключително важни познания за човечеството, обясняващи откъде идва то и накъде отива. 7. Очакванията по повод генетичната изява на българите, вече проявена и видима, и тяхната предопределеност на духовни водачи на човечеството през следващите хилядолетия, свързани с ерата на зеления водолей. Лошото е, че българските политици и интелектуалци не осъзнават действията си и така подпомагат тези, които са ни планирали друга съдба, на обслужващ и изчезващ етнос. Те все още не са забелязали или не желаят да забележат, че тези, които ги направляват и дишат в червено-сините им вратове, се командват от единен център. Този център за сега безпогрешно разгражда всяка здрава сфера на обществения живот. Програмираният двуполюсен модел блокира огромната жизнена и творческа енергия на България.
старата и изпитана във времето политика на разделяй и владей беше усъвършенствана от диалектическата методика на насаждане на тези и антитези. Днешният програмиран хаос, постигнат без война и без кръв, е съвкупният резултат от прилагането на този модифициран метод. Лошото е, че историческият опит не научи както нашите, така и политиците от останалите балкански държави, защо великите сили постоянно създават и поддържат изкуствено напрежение. Само на балканския нрав ли се дължи това или има нещо друго? Всичко това не може да не предизвика основателни въпроси за вчерашния, а и за утрешния ден на Балканите. Кой и с каква цел през 1878 година обезсмисли Сан-Стефанския мирен и справедлив договор и наложи ново робство на повече от две трети от българите чрез унизителния за Европа Берлински конгрес? Кой насъска през 1885 година сърбите с техния крал Милан срещу току-що самоосвободила се България? Крал Милан чии интереси обслужваше? Кой и с каква цел наложи и обособи населението на Македония като нация? Кой наложи на нашите политици да признаят първата нар държава Македония? Защо пак ние сърбаме по парата сега с поддържаната постоянна конфронтация? Кой ни въвлече в Междусъюзническата и в Първата световна война? Кой ни отне с диктат територии и ни принуди да сключим Букурещкия и Ньойския доктори? Заложената тогава бомба сега кого обслужва? Кой и защо създаде проблема Босна? Само Милошевич и Ратко Младич ли са виновни за братоубийствената война? Нашите политици как щяха да постъпят на тяхно място? Кипърският проблем без знанието и подкрепата на великите сили ли е възникнал? Кой и защо насъска мирното и работливо население на Родопския край и създаде изкуствено етническо напрежение? Кой създаде етнически партии? Кой и защо противопоставя една срещу друга балканските страни? Всичко това не са ли плодовете на тези, които стоят зад така наречения велики сили и направляват политическите процеси чрез максимата разделяй и владей? Стига толкова. Българите изстрадаха всичко възможно. Лошото е, че българските политици, а и техните колеги по света, все още не могат да проумеят на кого служат и какво вършат. А още по-лошо е, ако го осъзнават и продължават да служат на тайните и явни сатанински общества, съставени от психопати с наследствена обремененост, самовнушили си, че са призвани да бъдат богове тук на земята. И все пак, по закона на физиката за обратния път на махалото или още по-точно казано, че на всяко действие има противодействие, натрупаните със столетия страдания и негативизъм у българина родиха редица позитивни процеси. Хубавото е, че българите проумяват все повече, че не са безродни граждани на света, както продължават да ни внушават. Все повече осъзнават, че помощите отвън ни правят по-безпомощни. Че зомбирането превали червено-синия си апогей и все повече проумяват и виждат отровните плодове, снесени от партийни сиви централи. Все по-малко ще бъдат и лумпените, следващи с нищо неоправданото противопоставяне. Изпитът за оцеляване не на нацията, а на политиците, едва сега започва. И става така, както в старите книги, носещи мъдростта на вековете, е написано: 1996 година беше годината на изявата на Сатаната и все по-трудно може да се скрие Антихриста, носител на духовната проказа от човека. Демагогията свърши, тя беше до тук. Хубавот е, че все повече хора от тук нататък ще могат да предричат и виждат ясно скритите планове и програми на изявата на звяра, провокиращ всичко пошло на земята – престъпност, наркотици, проституция с програмиран спин, секти, медийно зомбиране, манипулирани политически, стопански, културни, етнически процеси, всички, унижаващи човешкото достоинство. Все по-трудно могат да бъдат предвидени политически процеси,
ставащи навсякъде по света, защото фантазията на плановиците на Сатаната е ограничена. Не е трудно да бъде предвидено, че използвайки човешкия стремеж за изява Югославия или по-точно Сърбия, ще изпита на гърба си това, което нас ни постигна за последните 7 години. Не е трудно да се прогнозират и действията у нас, които вече настъпват с проваления модел на червено за обвързване на вече зависими политически лица. Програмата за окончателно разграждане на държавността все още не е успяла и играта им трябва да продължи. Те са и тези, които не се притесняват да сключат договор за поредното унизително стенд-бай споразумение без наличието на държавен печат. Те са и тези, които диктуваха на политическите сили да не се стига до споразумение за стожерите на държавност, герба и знамето. Те са и тези, които наредиха на шабецгоите на съвременна България да унищожат стария герб, това, което и комунистите на 9 септември 1944 година не си позволиха с монархически герб, а с това да унищожат и България, де юре и де факто вече 7-ма година, тя да бъде нелегитимна. А това значи, че всички държавни институции, заедно с президентската ИН, са също такива. Хубавото е, че времето за изявата на българите също е дошло. Предвестник за това време е интелектуалното възраждане на нацията ни. Съставянето на границите и сравнимостта с останалия свят ни премахват комплексите и все повече показват българската ирационалност. Все повече ще се множат от сега нататък българските открития, свързани не само с оцеляването на човешкия род, но и спомагащи да се преосмисли бъдещето му. Едно такова откритие вече е направено. Свещените познания за генезиса на света и на човешкия род са вече достояние и на група български специалисти, наши съвременници. Сакралните познания в това отношение на юдеизма и Ватикана, посредством които те моделираха времето и съдбата на народите по свое щение с манипулативен образ и внушени знаци на обреченост, вече не са само тяхно достояние. Тези познания са и ще бъдат в ръцете на българите. Те преди всичко трябва да бъдат употребявани за доброто, нравственото и духовното пречистване както на самите тях, така и на много други народи по света, на цялото човечество. Възродената от светите братя Кирил и Методий, открадната в последствие и забравена свещена българска глаголица, отново е възкръснала за изключителната и важна мисия на българите, свързана с новите хилядолетия, ерата на зеления водолей. Този път, какъвто и геноцид да бъде приложен към нас, тя не може да бъде изчегъртана и унищожена. Тази азбука се оказа, че е неотделима от българския си корен, здраво е свързана с нас и носи в себе си звуково-вибрационна интонация, знаково-образна символика, математическа и геометрична численост. Обредно е свързана с микро- и макрокосмоса на заобикалящия ни свят, носи генетичното начало и последователност на човешкия род и предопределеността на българите. Откритието има огромно значение за нашата нация точно в този момент на наложеното от други време разделно. Българинът има възможност да си повдигне главата от днешните земни незгоди, да погледне звездите отново и да осъзнае своята мисия. Философското тълкование на основния ключ модул, наречен от светите братя и известен още като християнска инсигния, по която съвсем нагледно се образува всеки знак, има и други невероятни измерения. Всички тези познания, заедно с прочутия прабългарски календар, дават достатъчно основания да се твърди, че нашите праотци не само са се взирали в звездите, в космоса, но са знаели неговите закони и са живели в хармония с тях. Първи пример. Всички букви от А до И се образуват, като се ползва разположението на планетите от Слънчевата система и тяхното философско тълкование, орбити и характеристики. Оказва се, че много преди Галилео Галилей и Коперник, създателите на свещената българска глаголица, са знаели за кълбовидната форма, движение и местоположение на Земята като част от Слънчевата система. Това го е знаел и българският гений Константин Кирил Философ, заплатил с живота си тези сакрални познания и открития, възкресени от него. Втори пример. Всеки знак от глаголицата отговаря с удивителна точност и философско тълкуване на цели пасажи от Библията,
свещената книга на мъдростта. Никой от колектива на нашите съвременници, докоснали се до тези познания, няма да се очуди, ако след време се докаже, че първоначалният труд, препис на Библията, е написан с буквите от азбуката на свещената българска глаголица. Аз също. Трети пример. Няма да се очудя, а ще го приема за сведение, ако астрономите открият митологичната десета планета от нашата Слънчева система. Щом като такъв знак, такава буква има в свещената българска глаголица, образувана на базата и наличието на такава планета, то значи, че тя реално съществува. На 18.11.1996 година в печата се появи съобщение за резултатите от изследователската работа на старозагорския инженер Таню Петров Танев, който въз основа на библейските знания и знания синтезирани от съвременните точни науки, определи мястото и параметрите на орбитата на масивно космическо тяло, минаващо над Земята на всеки 740 години и предизвикващо интересни природни явления. Изчисленията не само определят орбитата и масата на това космическо тяло, но и дават обяснение за феноменалното явление «Дългия ден» и «Дългата нощ», описани в старите книги и папируси на различни народи от различни места на света. Има всички основания да се смята, че това е десетата най-външна планета от Слънчевата система. Нейното влияние върху Земята е изключително голямо и до голяма степен определя етапите на развитието на човешката цивилизация. Ако съобщените данни бъдат потвърдени с данни на пряко астрономическо наблюдение, то инженер Танев ще има правото, както и сам твърди, да нарече новата за нас съвременниците планета на името на единния българския бог – Тангра. Това ще е акт на покаяние от името на тези наши мастити учени, които и сега продължават да смятат прабългарите за тюрки и езичници. Това ще бъде покаяние пред забравеното и фалшифицирано дело пред праотците на българската нация, които много преди минали и съвременни цивилизации са носили и давали на много народи познания за човека, за космоса, за света. От всички тези примери проистичат поредица от въпроси, на които тепърва българските учени ще трябва да дадат отговор. Липсата на държавност забавя този процес за сега, но той си е неотменим и независим от геноцида, който се извършва спрямо българската култура и България като цяло. Новото трето възраждане на тази азбука, свещената българска глаголица, ще промени представата на света за ролята и мястото на българите в човешката цивилизация. Оказва се, че със своята история и култура България е кредитирала достатъчно народи около себе си, а и самата Европа. Време е този кредит да се върне с необходимото уважение и благодарност. Обратната сегашна неадекватна реакция на тези, които в геополитическите си амбиции са ни отредили съдба на обречен народ, могат да предизвикат гнева на съдбата върху себе си. За тях и върху техните глави ще се излее на събралата се ярост на народите от хилядите примери на историческа несправедливост, дългосрочни манипулации и постоянно погазване на елементарните човешки права. За тях, за тези, които създадоха и продължават да създават инкубатори на човешката низост, големият учен и пророк Нострадамус в своите центурии предсказва апокалиптичната война на човечеството срещу сатанизма и обслужващото го невежество. Тази най-жестока война може да бъде избегната, ако невежата част от човечеството, шабецгоите, в края на 20 век осъзнаят своята пъклена роля. С преоткриването на първия глаголически знак, А3А на българите, с утвърждаването на герба, знамето и всичко останало, България ще бъде най-главната спирачка за предотвратяване на апокалипсиса. Колкото и странно да звучи, трябва да се каже ясно и точно, че отговорността на политиците на съвременна България е изключително голяма. Дано по-бързо да преосмислят своите действия, които да са на равнището на изискванията на днешния ден. Лично спасение на всеки един от тях има само един път – спасяването на България и на всичко останало. Партийните камуфлажи, с които са облечени, няма да могат да ги спасят. Тяхната роля и изяви, както се оказа,
са антибългарски и обслужват чужди интереси. Злоупотребяването с понятието демокрация доведе до там, че то стана синоним на духовна и материална извратеност. Атрият на българите. След като е направено всичко възможно да се изчегърта от човешката памет божественото дело на светите братя Кирил и Методий, френските кралски династии продължават да полагат официално и неофициално след това клетва за вярност пред Бог и Франция, страхопочитателно положили ръка върху евангелски глаголически текстове, приемали са ги за свещени, макар че не са знаели тяхната истинска сакрална същност. Православният народ на християнска България приема без колебание писмеността на светите братя чрез възкресената от тях глаголическа азбука, защото сакралното значение на всяка буква знак отговаря точно на определени думи и понятия от техния език. Във всеки знак от тази азбука е заложено свещеното послание – да бъде във времето, до края на времената. Без всякакво съмнение, азбуката глаголица е генетично свързана с българския родов корен и носи отглас от свещената Библия. По тази причина тя не случайно е наречена свещена българска глаголица. Нейното съдържание и значение, явно и скрито, видимо и невидимо, с удивителна лаконичност и хармония ни дава ясна представа за света, в който живеем и се явява като азбука на богопознанието. Всяка форма в тази азбука се получава от ключа модул, известен от православните канони като българска християнска инсигния. Философското тълкуване на ключа модул дава нагледна представа за заобикалящия ни свят. В него се отделят трите основни полета – на земния материален свят, на междинния астрален свят и на космическия божествен свят. Всички те намират своето място в условния кръг и неговия център – точка, която нашите праотци са наричали изява и проява на вечния и безкраен Бог. Нанесеният хоризонтален диаметър означава светлината – лъчът, който отделя видимото от невидимото. Хоризонталната линия е на словото и неговото проявление във времето – да бъде стана. Хоризонталният диаметър, според философското тълкуване, има и още една характеристика. Тя отделя категорично материалния видим от невидимия духовен свят и носи в себе си символа на пасивното женско начало. Вертикалният диаметър е лъчът, който идва от най-високата точка на окръжността и представлява активното мъжко начало или проявата на Създателя, Твореца на светия – Дух. Така се образува равнораменния кръст, който съдържа в себе си лъчите на Словото и на Твореца. Кръстът илюстрира по неоспорим и нагледен начин целият текст от Библията, в който се казва: «В началото беше Словото, и Словото беше у Бога, и Бог беше Словото. То беше в началото у Бога. Всичко чрез Него стана, и без Него не стана нито едно от онова, което е станало. В Него имаше живот, и животът беше светлината на човеците». Кръстът е най-универсалният и точен символ, показващ проявата на духа в материята и на материята в духа. Сакралността на символа е известна, откакто свят светува, но той трайно се утвърждава с приемането на християнството. Чрез Голгота възкръсналият Син Божий, Исус Христос, преминава от материалния свят в духовния. Или експлозията в материалния свят се превръща в имплозия в духовния, божествен свят. Това по същество са инволюцията и еволюцията или преминаването от едно измерение в друго. Ритуалният жест, който всеки християнин изпълнява с ръка, в съзнанието се свързва с Христос, с Голгота, с Възкресението или казано накратко, с процеса на инволюцията и еволюцията. Но това не е точното му значение. Жестът на кръстенето с ръка е концентриран израз, илюстриращ молбата молитва към Бога, който да прояви необходимото действие чрез Твореца. Светия Дух да слезе на земята, преминавайки през лъча на Словото. С това действие се възбуждат двете страни на лъча на Словото, което означава дясната, да бъде и лявата. Стана. Следвайки теософското тълкуване на кода, заложен в християнската инсигния,
както и последователността на текстовете в Библията, се уверяваме, че ритуалният жест от дясната страна на гърдите към лявата, който е възприет от Българската православна църква, е правилният. Получава се пълна безсмислица при обратният жест, който е възприет от останалите християнски църкви. Другият кръст, получен чрез диагоналите, вписани в окръжността, завършват формата на ключа модул и показват мястото на Бог Отец и Бог Син в духовния свят и тяхното огледално проявление в материалния свят. Божествената изява на Земята определя двете страни на вече човешкото измерение и развитие. Лявата страна е проявлението на Бог Отец, свързана с човешкото стремление в духовната област. Дясното проявление на Бог Син е човешкото развитие в материалната сфера. Като познаваме философското тълкуване на ключа модул, свещената българска инсигния, можем да разтълкуваме всеки знак от свещената азбука, българската глаголица. В нея откриваме истини с разнопосочна тематика, които се групират в няколко поважни направления. Генетично начало и развитие на човешката личност, род, общество и човечеството като цяло, планетарен модел на Слънчевата система с митичните и все още неизвестни на сегашната наука планети. Седмична характеристика на материалния свят, свързана с елементите от Менделеевата таблица. Тази азбука е неотделима от българския си корен и е здраво свързана с нас, българите, чрез няколко основни белези. Звуково-вибрационната интонация и частотен спектър, свързани с уникалността на българския език и специфичното за нас многогласно пеене. Знаково-образната символика, вплетена в прочутите български шевици и иронически знаци, съдържащи богата информация и висока степен на интелигентност на техните създатели. Обредните празници, посветени на единния Бог, застъпени еднакво като време и същности в тангризма и в християнството. Свидетелство за което е лунно-слънчевият прабългарски календар, повторен и съчетан с християнския православен календар, с математическата и геометричната си численост, използваща категоричната форма на кръста, кръга и триъгълника, както и сакралността в нумерологията. Всеки, докоснал се до мъдростта на нашите праотци чрез възкресената азбука от ръката, сърцето и разума на св. Константин Кирил философ, остава удивен от неизчерпаемите познания и вглъбеност при изграждането на всеки буквен знак. Тези глаголически знаци подробно илюстрират цели пасажи от Светото Писание. Затова уверено можем да наречем свещената българска глаголица – азбука на богопознание. Може би това е великото неизвестно, което ние, българите, предстои да открием сами и да осъзнаем неговото значение. Още повече, че в самото име българи, както вече се изясни, на сакрално ниво на разчитане, пак чрез глаголицата е закодирана предопределеността ни в настъпващото ново време. Това е нашата духовна изява. Нейното присъствие все по-често ще откриваме в предстоящия нов период от развитието на човешката цивилизация. Ерата на зеления водолей, този период на надеждата и упованието за един по-добър свят, се оказва, че е съдбовно свързан с нас българите. Може би след време светът ще го нарече българска духовна ера. Предзнаменование за всичко това откриваме в неоспоримите примери на духовно извисяване през последното хилядолетие, въпреки невероятно трудните условия, които нашият народ изтърпя и продължава да изтърпява. Свидетелство за това са делото на светите братя, техните ученици и последователи, създали многобройни центрове на просвещението по цялата българска земя. Тези първообрази на днешните читалища не биха били възможни без органическия стремеж и любовта на българите към знанието, както и преоткриването на генетично заложеното в тях слово и мъдрост. А книжовните школи, пръснати в различните краища на отечеството ни, се явяват културни учебни центрове, своеобразни университети, нямащи аналог по численост и многообразие в Европа. Всичко това допринася за духовния апогей на българската държава, наречен Златен Симеонов век. Делото на архитекти, строители, художници като боянския майстор,
който с творчеството си изпревари с два века европейския ренесанс. Появата на българското възраждане в средата на мюсюлманския фанатизъм и невежество – един невероятен духовен катарзис на народ, забравен от Европа и от света, зеленият цвят от знамената на борците от национално-освободителното движение е първото знамение на освободения дух, предвестник на новото време. През този период на българска земя са се родили и изявили много личности от национално и общочовешко значение, като цар Симеон Велики, цар Иван Асен II, патриарх Евтимий, отец Паисий, Георги Раковски, Христо Ботев, апостола на свободата Васил Левски и други. Рационалният и ирационален начин за оцеляване през вековете, пък и сега от предизвикателствата на времето. От всичко това може да бъде изготвен своеобразен наръчник, необходим за други народи, на които им предстои същото изпитание и съдба. Интелектуалният потенциал, който нацията ни притежава и проявява в най-напредналите технологии и творчество. С възходящата линия на интелигентност, най-младото поколение, българи, доказва навсякъде своите способности, проверявано многократно по система ИК. Народ, в който е закодирана генетично, вибрационно и образно азбуката на богопознанието, трудно може да бъде погубен, въпреки опитите за асимилация и геноцид. Вглеждайки се в малкото запазени глаголически текстове, не може да не почувстваме визуално-комуникативното въздействие на всеки знак буква. Те са като братя и сестри от едно голямо знаково семейство. Техният създател им е дал различни характеристики. Едните са буйни и игриви, другите са тихи и притворени. Поставени в различни комбиции, образуващи думи, те променят характеристиката си. Всички носят силата на съзиданието, а злоупотребата с тях е равнозначно на самоунищожение. В библейските текстове се казва: намират се и такива, чието несмислено говорене пронизва като нож, а езикът на мъдрите докарва здраве. При философското тълкуване на ключа модул откривам, че един от тези знаци прави особено силно впечатление. Той се отличава от останалите със своята категоричност, стабилност и равновесие на формата. Това е първата буква от азбуката си с сакрално значение АЗ. Това е и знакът, означаващ началния генетичен код на всеки човек на Земята. Поставяйки знака в основната фигура модул, можем да открием посланието, закодирано в него, както и многопосочни философски тълкования. Равнораменният кръст е символ на Словото Творец. Това е проявата на Словото, оплодено от действието на Създателя, на Твореца. В резултат на това са се получили дъги, успоредни на кръга и насочени към материалния видим свят. Те се явяват като своеобразни закрилници на Земята, на човешкия род. Така се образува първият глаголически знак на вечния сред вечността – Велик Аз. Лявата страна е духовното изражение на Бог Отец, а дясната дига е проявлението на Бог Син в материалния свят. Тук е мястото да отбележим, че лъчите на проявлението на Бог Отец, Бог Син и Светия Дух, проектирани на Земята в обратен ред, образуват основния символ на живота. В Библията, в кабалистиката, в езотериката и други учения, семантичният знак е известен като дърво на живота. Писменият знак, жълта азбуката кирилица, изцяло повтаря съдържанието на символа, както и сакралното му значение живете. Това е знакът на създадения живот на Земята с цялото му многообразие, проектирано от Бога. Уточнението е особено важно, за да се подчертае, че линията на Словото участва в изграждането на знаци, които имат сакрално значение и са свързани с изявата на Бога или човека, а трията е един от тях. В Библията е казано, че Бог е създал човека по свой образ и подобие. И че Словото единствено на човека е дадено. Създателят Творец, вечният Аз, създава по свой образ и подобие човешкия Аз. Всеки човек на Земята притежава специфичен и неповторим негов Аз,
даден му чрез Словотворец от Бога. А трият отделя личността и изявява индивидуалността. С първото изговаряне на аз детето, което до този момент е говорило в трето лице, преживява великото проявление на личността си. Това е второто му раждане, много по-силно като събитие от физическото му появяване. Второто раждане можем да наречем духовно раждане. С това започва процесът на осъзнаване за предстоящата му мисия на Земята. Тя продължава цели 21 години. А трият е пробуда, проглеждате навън и навътре в себе си. А трият е отговорността, която носи всеки от най-както за себе си, така и за себеподобните. В А3А е заложено творческото начало на съзиданието. А трият е вътрешното самочувствие и уединение, величие и самота. А трият е изявата на личността и част от големия аз в семейството, в рода, селището, обществото, в нацията, в човечеството. Бог е великият и вечен аз, неговото проявление на земята е големият аз, човешкият аз. В света има много азбуки, които започват с буквата А. Но нито една от тези азбуки няма такова значение, каквото е заложено в свещената българска глаголица. От нея кирилицата възприема същото значение, но тя не отговаря на формата. Всяко българче през хилядолетията многократно е преосмисляло А3А в себе си. Научаването на буквите от азбуката и нейното сакрално значение. А, Б, Ф, Аз, Болки, Веде. Аз, Бог мъдър знам. Спирайки се на основната роля на словото и на А3А с великото преосмисляне на личността, могат да се направят следните изводи. Всеки човек на Земята представлява определена ценност, част от безкрайния космос и част от големия аз на човешката цивилизация. Всеки човек на Земята е проява на духа в материята и е подложен на своеобразно изпитание в материалната среда чрез изявата на А3А. Всеки българин притежава азбуката на богопознанието и ключовете към божествената мъдрост. Той е част от богоизбран народ с определена отговорна мисия в духовната и материалната сфера. От тук нататък всяко пряко и косвено посегателство към българската нация, чрез проявена асимилация или геноцид е посегателство към човечеството. Той е равно на самоунищожение за тези, които го извършват и за тези, които са имали възможност, но не са се намесили за предотвратяването му. Приемайки тези максими, закодирани в свещената българска глаголица, много българи трябва да преосмислят досегашните си действия и да направят равносметка дали са готови да поемат отговорностите в настъпващата нова ера на зеления водолей. Всички трябва да знаят, че злоупотребата със словото нарушава равновесието и предизвиква съдбата. Накърненото слово се превръща в разрушителна сила. Никое дете не се ражда престъпник. Злоупотребата със словото създава предпоставки за престъпление. Изречената лоша дума събужда негативна енергия и изважда от равновесие А3А. Тя е пагубна както за този, който я изговаря, така и за този, който я приема. Тогава мисълта чрез словото се превръща в действие не на съзиданието, а на разрушението. Полученият аз е синоним на извратения аз, на злото, на звяра, на сатанизма, на многоликите прояви на антихриста на земята. Ярък пример за разрушителната сила на словото, както и на последвалите резултати за цяла България, е 7-годишната дейност на Народното събрание. Многократното нарушаване на вибрационната среда чрез извратено слово, пренесена и увеличена от медиите, доведе до болесно състояние на обществото и на цялата ни държава. Голяма част от извършените престъпления са следствие на ежедневната зараза, получена от медиите, с участието на псевдобизнесмени, псевдополитици и псевдоинтелигенти, наричащи себе си елит. Непознаването на законите на невидимото и пренебрегването им в нашия материален свят води до задействане на комплекса на разрушението и самоунищожението за този,
който ги е пренебрегнал. Всеки българин трябва да познава езика на символите, свещените знаци, оставени от нашите праотци. Те носят мъдростта на хилядолетията. Това се отнася най-вече за българската глаголица, която може би е универсална космическа писменост. Разглеждайки философското тълкуване на първия глаголически знак, можем да открием и други удивителни измерения и изводи. Се явява като знак на равновесието и е зависим от равнопоставеното въздигане в духовната и материалната сфера. По-големият аз е по-висока степен в духа и материята. Всяко въздигане на една от тези сфери за сметка на друга означава нарушен баланс. Лошата съдба, болестите, проклятията се дължат на нарушено равновесие. С изгубеното равновесие автоматично се включва механизма на самоунищожението. Неговата критична точка може да бъде изчислена. Всеки български гражданин, целият ни народ, трябва да знае, че голямата трагедия, която изживява България в момента, се дължи на наложеното отвън и обособило се консумативно съзнание, което е издигнало в култ парите, лукса, властта като форма на въздействие върху обществения аз. В България това стана за сметка на духовността, откъдето се получи и сегашната регресия. Сривът, който се появи във всички области на обществения живот и заплаши реално държавността, се дължи на програмираното нарушено равновесие. Българинът, преминал през изпитанията на времето, не бива повече да бъде заслепен от наложеното му консумативно извращение. В Библията се казва: «Благият език е дърво на живота, а извратеният в него съкрушава духа». Съкрушеният дух е антипод на свободата и демокрацията. Той е синоним на робството. Всички ние като народ, като нация, трябва да възвърнем равновесието на големия аз на България. Едва тогава равнопоставено в духовната и материалната сфера да развиваме нашите способности като предопределена нация. Обратният случай също е нежелан. Поговорката, че прекаленият светец и Бог не е драг, е за тези хора и общности, които загърбват безразсъдно материалния свят и се отдават само на духовно въздигане. И тук се нарушава равновесието. Получилият се регрес в материалния свят носи също своите отрицателни последици. Тези религиозни общества и секти, които проповядват вричане в Бога чрез отричане на всичко човешко, които проповядват самобичуването и самоубийството като изход, са също толкова вредни и извратени, колкото тези в консумативния свят. Човекът на Земята е част от организирания космос. В него е заложен стремежът да се усъвършенства в материалния свят чрез изявата на А3, а и утвърждаването на личността. Всяка личност, боравеща със словото, трябва да гледа на себе си като на ценност с нейната неповторимост. Всеки човек трябва да прави всичко възможно да съхрани здравето и живота си, да запази своя човешки аз. Когато му се пие вода, той трябва да пие. Когато му е студено, трябва да намери начин да се стопли. Когато е гладен, трябва да се нахрани. Всеки човек трябва да направи всичко възможно да умножава в себе си енергията за изява на А3, а за своята съзидателна и творческа предопределеност. Грижата за ближния е всъщност грижа за човешкия аз. Щастието е лъжливо, ако е получено за сметка на нещастието на други. Експлоатацията на човешкия аз е извратеност. Трябва да се знае и да не се забравя, че вуте ще бъде добре, не ако на нея е зле, а напротив, ако на нея е добре. 7-годишният път, който България извървя и продължава да върви, е път без изход. Нарушеното равновесие на обществото не води до никъде. Българинът трябва да опознае собствената си идентичност, да преоткрие заложения в него български аз и да заживее по своите закони и морал. Българската православна църква е може би най-близка до дейностите, които носи християнството. Тези ценности са аналогични с това, което са донесли нашите праотци на Балканите.
Силата ни се състои в това да ги преоткрием и да ги умножим. Покаяние пред България от всекиго. За всичко е необходимо да направи всеки българин, но най-вече това се отнася за политиците ни, които все по-трудно можем да наречем български, както и самозабравилите се служители на разделената ни българска църква. Българите, носители на свещени познания, които са предопределени от съдбата да се изявят в новото време, ерата на зеления водолей, са длъжни не само да оцелеят, но и да се подготвят за това време. Ключът за запазване на човешката цивилизация към вечния и велик аз е вложен в български аз. Трябва да се огледаме и да го открием. Той е необходим както на всички българи, пръснати по света, така и на всички хора на земята. Свещена българска християнска инсигния. Мъжка инсигния, женска инсигния. Свещената инсигния е отличителен знак за индивидуална, родова, семейна българска, национална и православно-християнска принадлежност. Тя носи и има силата да бъде закрилник на приносителя й, както и да мобилизира волята и мотивира действията на отделната личност и на обществото като цяло. Концентрираният поглед в нейния център, в проявата на, тя подсъзнателно ни внушава чувството за необходимост от хармония в организирания и вечно движещ се духовен и материален свят. Този вид медитация ще убеди човека, че той не е сам, а част от организирания космос. Ще може да преосмисли начина, по който да се освободи от натрупаното в ежедневието напрежение и насочи усилията си за възстановяване на равновесието на вътрешния три, чрез осъзнатото контролиране на личния на всеки член на обществото и на естествения му стремеж за усъвършенстване се получава по-голяма степен на обществения, а трият на българите. Това е така, защото в свещената българска инсигния са вложени и закодирани важни константи от законите на генезиса на нашия материален видим свят. Те са носители на познания за микро- и макрокосмоса и са свързани както с християнството, така и с традициите, съпътстващи българите. В образуваната фигура присъства фигурата модул, ключ към познанието, по която светите братя Кирил и Методий възкресиха свещената азбука – българската глаголица. Ако разтълкуваме символите от периферията към центъра, първия символ, който ще ни впечатли, е вечно въртящата се 14 лъчка. В нея са вплетени мъжкото и женското начало, 7-те стъпала на слизането на духа в материята и 7-те стъпала на изкачване на материята в духа в 14 лъчката е вложен бинарния, безкраен модел на мъжкото и женското начало. По движение, обратно на часовниковите стрелки, спазвайки божествената мъдрост, можем да определим лъчите на мъжката и женската седмолъчка. Приемайки най-високия лъч като израз на мъжкото начало, тоест. Единицата ще открием останалите лъчи, свързани с нея. Процесът на изкачване започва от най-ниско поставения лъч, т.е. от материята в духа, с който се свързва женското начало. Образувалата се седмолъчка е изявата и проявлението на земния материален свят. Древните познания за космогенезиса в различните народи и култури в основата си са еднакви, а формата – различна. При египтяните те са определени като 7-те бога на огъня и 7-те бога на водата. А огънят и водата са събирателен образ на бог Озирис. При евреите то придобива друго измерение, въплатено в закона на съществуването и закона на битието. В митологиите на други народи неговото проявление можем да открием в птицата Феникс, която означава раждането и възкресението, деня и нощта, инволюцията и еволюцията. При прото и прабългарите бинарният код можем да видим чрез свещения орел и свещения кон, единият символизиращ божествения свят, другият земния. В материалната култура на българите 14-лъчката и 7-лъчката също са застъпени и носят своето послание. Нещо повече за тях, за нашите праотци седмичният характер на божествената мъдрост на материалния свят също са свързани с мъжкото и женското начало. Те са ги смятали за свещени числа.
Техният числов израз откриваме както в руническите знаци, така и в глаголическите. Седем са и точките, които определят параметрите на изграждането на свещената буква А3А на българите. Примери за тяхното присъствие в материалната култура на прото и прабългарите са 14-лъчката от Кралевското златно находище. Прабългарските мъжка и женска 14-лъчки, смесени с рунически знаци, издълбани на каменен релеф, намерени край Севлиево и монтирани над входа на Възрожденското Хаджистояново училище през 1864 година. Прочутата седмолъчна бронзова розетка от Плиска, носеща свещено прабългарско послание. Витлеемската 14-лъчева звезда, която се явява предвестник на раждането на Месията Исус Христос. Всеки българин може да добави нови примери, ако се вгледа повнимателно в оскъдно запазената през хилядолетията ни материална култура. Всеки връх от звездата в инсигнията отговаря на 104 градуса 30 апостроф. Толкова са и градусите на пространственото разположение на водородните атоми спрямо кислородния атом в молекулата на водата. Това е така, защото според древните философи тя е свързана с пасивното женско начало и е майка на всичко в мирозданието. Тя е началната бездна, от която се раждат творенията, след като генезисният импулс на Твореца е оплодил нейното лоно. Тхамма чакра, колело на закона закон за кръговрата на времето, ключ, модул на свещената българска глаголица в индийската култура. Прабългарски 14-лъчни звезди, град Севлиево. Около 14-лъчката от нашата българска инсигния са изобразени космическите лъчи на проявлението на Светата Троица. Троичният характер на тези лъчи пази мъжкото начало чрез женското и женското начало чрез мъжкото. Следващите символи са окръжността и кръгът. Те свързват звездата с християнската инсигния. Окръжността като символ означава движение без начало и без край, вечно настояще и творчество. В кръга на базата на философското тълкуване на ключа модул е построена нова фигура. Тя подчертава съдържанието, вложено в думите, написани от черноризец Храбър в съчинението му за буквите. В него, според автора, това наслагване на два знака, образуващи свещената инсигния, означава аз е съм Бога, то ест аз. Съм Бог. При новата конфигурация, чрез гредите и серифите, е закодирано и още едно послание АВ, АС, БОЛКИ, ВЕДИ, което има следното съдържание АЗ СИМ БОГ И ЗНАМ или още поточно помни Бог мъдър знае. Силуетът на получената нова фигура, чрез четирите греди и седемте серифа, образува устремена нагоре птицата Феникс. Тази птица, която присъства в асирийската и прабългарска митологии и не случайно наподобява орела, символизира вечния човешки стремеж към съвършенство и вечния кръговрат на раждането и възкръсването. Съдържанието на символа е възприето и популяризирано от християнството, изповядващо същата доктрина. Това прави новия символ още по-точен и с изключително голямо значение за нас, българите. Чрез свещената птица Феникс се илюстрира по безспорен начин превратната съдба на свещената азбука, българската глаголица, а така също и с историческите превратности във времето на подложение на всякакви изпитания български народ. От самия център на фона на свещената птица, като от дълбочината на времето, изплува първият глаголичен знак, а трият на българите, неговата сила като знак на. Божественото слово е разгледано отделно. Забележка. Направеното подробно описание на елементите и символите, вложени в инсигнията, цели да обясни защо тя е свята, защо българска и защо е християнска. Затова нейното присъствие в стожерите на българската държавност са повече от необходими. Това е и уважение към нашите праотци, които са имали познания, ползвали са формата и са живели в хармония с законите на божествената мъдрост, за разлика от аналфабетността на някои сегашни корифеи. Инсигнията с необходимото обозначение може да стане личен знак с акта на раждането и да съпътства човека през целия му живот.
личният аз е част от националната идентичност и държавност, големият аз на българите е съвкупност и резултат от силата на неговите граждани, т.е. от личния аз на всеки един българин. Свещената българска инсигния може да има разнообразни приложения, но най-важното от тях е свързано с акта на кръщението на всяко българче от православната ни църква. Това може да стане с връчването на обозначен медальон, носещ всички знаци от инсигнията. С акта на кръщаване, с медальона, с произнасянето на сакралното значение на първия глаголичен знак, детето ще получи своята благословия, която ще го съпътства през целия му живот. Свещената инсигния се явява личния олтар на всеки българин. Този олтар ще му дава сила и ще го предпазва от беди. Чрез него ще се възвръща равновесието на личния. Този знак, този олтар трябва да се съхранява и пази. Неговият живот продължава и след смъртта. Медальонът остава свещен символ за живите. Той ще олицетворява любимия човек и ще бъде връзка на отвъдния свят с земния. Чрез него във времето ще се пази родовата памет. Инсигнията е лична и присвояването и унищожаването и винаги ще тегне като прокоба на този, който го е извършил. Тези, които изповядват друга религия, могат също да ползват силата на свещената инсигния. Това е така, защото тя не противоречи на тяхната вяра. Заложените генетични закони и константи в нея за земния материален свят са едни и същи. Само сатанизмът може да бъде в противоречие с тях. А това, че инсигнията е българска, е преимущество в новото време – ерата на зеления водолей. Прабългарска бронзова седмолъчна розета с рунически знаци, намерена в големия басейн в Плиска. Знаме на Република България. Националното знаме на Република България е трицветно – бяло, зелено и червено, поставени водоравно отгоре надолу. Цветните хоризонтални ивици са еднакви. Общият силует образува правоъгълна форма, в която височината и ширината се получават чрез правилото на златното сечение. Анализирайки цветовете на националното знаме чрез философското тълкуване от езика на символите, семиотиката, можем да направим следния извод. България има най-точното и най-подходящото знаме в настъпващия нов период – ерата на зеления водолей. В българското знаме ясно са очертани трите нива между космоса и Земята, между Бога и човека. Червеният цвят олицетворява представата на нашите праотци за Земята и фиксира пространството за изява на човека с неговата сила и земни пристрастия. Това е и полето на видимия материален свят, изпитание за всеки, който се е родил на Земята. Зеленият цвят показва астралното ниво за духовна изява на човека, както и полето, отделящо космоса от Земята, Бога от човека. В зеленото астрално поле е и мястото на Словото като висша духовна еманация. Тук е и мястото, което по определени канони, почиващи на многопосочни познания, се образува всеки знак буква от свещената българска глаголица. Белият цвят символизира космическия свят на мъдростта, на Бог Отец, Бог Син и Бог Дух. Това е полето на Божествения свят на славата. Тази последователност на цветовете, макар и да отговаря на езика на символите, все още е недостатъчна, ако няма обобщаващ символ. За нас, българите, най-подходящите символи могат да бъдат елементи от свещената българска християнска инсигния. Кога тези три цвята придобиват свещено значение, когато върху тях поточно? Определен начин на засичане се постави ключът модул и се изяви първият глаголически знак – атрият на българите. Тогава и цветовете придобиват свещено значение. Те се изявяват в света на силата и славата и знамето става свещено и българско. Това е така, защото върху него са трите изконни български символа – писменост, която е върховно достижение на българската цивилизация.
християнска инсигния, свързана с православната ни църква, с трите звезди, означаващи проявата на Бог Отец, Бог Син и Свети Дух. Това са най-важните причини за добавянето на този свещен обединителен символ. Друга причина за вграждането на нова форма, нов символ в знамето ни е, че то, както много други знамена, не е комуникативно. Със същите цветове, но в други комбинации, са знамената на Унгария, Италия, Индия, Ирландия, Иран, Мексико, Нигерия, Мадагаскар и други. Ако няма ясен, категоричен и обединителен нов символ, националният ни флаг се губи между другите знамена. Примери за комуникативни знамена са знамената на държави като Англия, Канада, САЩ, Япония и други. Със своята специфика и форма, с появата на ключа модул и най-вече с изявата на свещения първи глаголически знак А3А на българите, знамето ни става свещено с визуално и мултимедийно въздействие. Това допълнение към знамето се налага и от предсказанията на мъдреци за ролята и значението на българската нация и нейната предопределеност в идващото ново време. Новото знаме придобива ново съдържание и ще има огромна мобилизираща сила към всички унизени и прокудени българи по света. От отношението на другите страни към нашето ново свещено знаме може да се съди до каква степен те са лоялни към България и българите. Полагането на клетва за вярност към род, родина, към България под такива знаци придобива нов смисъл и сила. Тези, които съзнателно или несъзнателно са работили срещу своя народ, срещу България, първи ще почувстват силата на знамето като отражение и възмездие. Орден Великият кръст. Предложеният проект за най-висока степен български орден Великият кръст за храброст, за заслуги и гражданска доблест се налага, за да се спре веднъж завинаги неправилното копиране до сега на чуждестранни образци. Орденът, известен повече като Георгиевски кръст, за храброст е копие на Тевтонския кръст, а той в Германия се утвърждава на основата на противоречивия със своите действия християнски орден на кръстоносците, наречен Малтийски кръст. Свиването на върховете на кръста и образуването на обратен ъгъл, както е при Тевтонския и Малтийския кръст, има съвсем друго тълкуване. Определено може да се докаже, че съдържанието на тази форма има негативно за нас значение. Това е и основната причина за неговата промяна. Новата конфигурация на ордена се обославя от предназначението му и от характеристиката, заложена в него. Той се връчва за човешко проявление в дела, свързани с видимия, земен, материален свят, за храброст и проявен героизъм, за гражданска доблест и заслуги. Този орден няма божествен произход и затова църквата ни не участва в ритуалите по награждаването на отличилите се. Това ни най-малко не намалява неговата роля да бъде отличителен знак за принос към определено общество и държавност, към определен народ и нация, към България. Целият силует на Великият кръст се получава на базата на философското тълкуване на фигурата модул, на свещената ни инсигния, отнасяща се за земния материален свят. Кръстът има осмична характеристика и тя се получава от наслагването на два кръста. Един видим и един невидим, с вписан кръг в средата в съотношение 3:1. Видимият кръст е изявен в червен цвят, защото от езика на символите, от семиотиката с този цвят се свързва представата на предците ни за земята и за делата в материалния свят. Невидимият кръст има същата конфигурация. Него можем да си го представим като продължим линиите на Вимидия кръст, образувайки правилен осмоъгълник. А както вече знаем от свещената инсигния, това са полетата на изява на Бог Отец и Бог Син на земята. Образуваните диагонали пресичат кръга и завършват в четирите посоки с първия глаголичен знак А3А на българите. Всеки от тях, насочен към неговия център, е божественото проявление. То разделя кръга на четири части,
отделяйки света на славата от света на силата. Поставените цветове от българското знаме илюстрират по безспорен начин философското тълкуване на фигурата модул, нашата свещена инсигния. Бялото божествено поле е триъгълникът с дъга, показващ света на славата. Червеното земно поле е триъгълникът с дъга, илюстриращ света на силата. Двата триъгълника, опирайки върховете си, определят абсолютния център, точката на божественото проявление. Полетата от света на славата и силата се отделят от зеления цвят, астралния свят. Проявлението на А3 от четирите посоки, насочен към абсолютния център, божествената мъдрост, взаимно се допълват и подчертават, лява част, изявата на А3 в духовната сфера. Дясна част, изявата на А3 в материалната сфера. Особено важно послание е закодирано в проявлението на Бог Отец и Бог Син пак чрез А3А. Нашите предци са знаели философското тълкуване на формата и нейното движение в света на славата и огледалното и проявление в света на силата, т.е. всяка форма в божествения свят получава обратно изображение в земния свят. Пример за това са движението на часовниковите стрелки на Земята, отчитащи времето, които в божествения свят променят посоката си. Такава е формата на свастиката в божествения свят и совастиката в материалния свят. Посоката на движение на ин и ян енергии, които са основа на философските източни езотерични учения. Спазването на правилото за огледалния образ в езика на символите има изключително важно значение при изявяването на формата, за да се избегнат негативните последици. Затова формата на първия глаголически знак в ордена Великият кръст от долния и горен ред е различна. В горния ред при изявата на А3, а в божествения свят, знакът придобива своя огледален образ. Ако разтълкуваме четирите проявления на А3, а в ордена Великият кръст, ще се получи следното. Долен ред от ляво надясно, изявата на човека в духовната сфера, свързана с проявлението на Бог Отец и изявата на човека в материалната сфера, свързана с проявлението на Бог Син. Горен ред отляво е мястото за изява на Бог Син, а отдясно – на Бог Отец. За нас, българите, е особено важно да се знае, че двете форми на А3А, отнасящи се до представата на нашите праотци за земята и небето, са закодирани в знака. Проявата на А3А – човекът конник с почитането като свещено животно на земята – коня. Знакът е свързан с земните дела и проявлението на Словото Творец, изявата на А3А – триединният Бог, символизиран чрез орела – свещената птица на небето. Знакът е свързан с божествените дела в света на славата и изявата на Словото Творец. Доказателства за това твърдение всеки хералдик, историк или любител може да открие в материалната култура, която нашият народ е носил и носи през хилядолетията. Историците без особени усилия могат да открият, че символът на орела, наложил се трайно в хералдиката и гербовете на много държави, не идва от Византия, а е взет от Византия. Вложената символика при изграждането на отличителния знак – ордена на Великия кръст, се покрива с неговото предназначение и се явява като най-български – герб на Република България. Проектът за герб е съобразен с езика на символите, семиотиката и хералдиката. Той е свързан с традициите и историческата даденост, които нашият народ е носил и носи през хилядолетията. В него са застъпени сакрални познания и константи, които са изявени в 7 основни теми, засягащи духовната област, и 7 теми, свързани с материалния видим свят. В зависимост от случая, гербът позволява мобилно да бъде използван в 3 варианта. В хералдиката тези варианти са известни като малък, среден и тържествен герб. А. Малък вариант на герб.
В малкия вариант на герб на Република България са застъпени най-важните за нас, българите, символи, които отразяват духовното богатство на нацията ни. В кръглия славенопрабългарски щит са намерили място основните символи, свързани с делото на СВ. Константин Кирил Философ и възкресената от него свещена българска азбука. Подчертавайки осмичния характер на ключа, модул чрез гредите и серифите, които образуват буквите, се получава нова фигура на възкръсналата птица Феникс. Този символ отговаря най-точно на свещената азбука и нейната съдба през хилядолетията. Седемте серифа от тази фигура и устремеността й нагоре подсказват постоянния стремеж на българите към познанието, усъвършенстването на личността чрез утвърждаването на А3А. Проявлението на първия глаголически знак в самия център на инсигнията внушава стабилност и равновесие в духовната и материалната сфера на словото Творец. Над кръглия славяно-прабългарски щит се изявяват трите четирилъчеви звезди, олицетворяващи. А в духовната сфера? Триединство, средна звезда, Бога Дух, дясна, Бога Отец, лява, Бога Син. Синтез на пророческите думи, изречени през 956 година от богомилския жрец Петър Осоговец за съдбата на България. В тях е посочено, че звездите от Млечния път се олицетворяват като закрилници на България. Заловени една за друга, тези звезди можем да приемем като Божия пояс, закрилящ българите. В построяването на звездите са закодирани константи, които естествено са свързани със словото Творец и със свещената българска инсигния. Бъв материалната сфера, триединството на географските области в България, Мизия, Тракия и Македония с тяхната неделимост, както и единението на прабългарите, славяните и траките в 681 г. троичния характер на обществения и държавен модел на управление на шесте велики империи на прабългарите – източен и западен кан, съответно на източната и западната провинция, и в средата управлението на Великия кан с главен център, столица, историческата последователност на първата, втората и третата. 43. Българска държава. Малкият вариант за герб носи в себе си най-важните свещени символи, свързани с българския род. Той е достатъчно комуникативен, за да бъде използван като отличителен български знак, държавен печат и други. Цветното решение е част от общото цветно решение на тържествения герб. Б. Среден вариант на герб. В средния вариант на герб участва коронованият ни тотем, българският лъв, разположен във френския щит и държащ на подраменицата си кръглия славяно-прабългарски щит. Над тях се извисяват отново свещените четирилъчеви звезди на българите. Щитовете не са произволно взети, а отговарят хералдически на историческите обстоятелства, свързани с българската история. Френският щит носи информация за хилядолетното ни съществуване като държава. Съвсем закономерно е използването на тази форма на щита в съвременните гербове на държави с по-стара история от нашата като Израел, Гърция, Италия и Ватикана. С френския щит красят своите гербове и страни, оформили се като държави много по-късно от 681 г., като Русия, Полша, Германия, САЩ, Финландия и други. В хералдиката използването на определен вид щит не е случайност. Тя отговаря на определен исторически период от образуването на всяка държава. Използването в нашия вариант на формата френски щит е исторически закономерно и хералдически точно. Отсичането на горните ъгли в съотношение 3:1 е продиктувано от следните причини – подчертаване на свещените български четирилъчеви звезди и инсигнията в тях, придаване на формата на щита на специфичен комуникативен български семантичен вариант. Кръглият славяно, прабългарски щит е привнесен във френския. С това се подчертава най-внушителното събитие от древната история – великото преселение на народите. Българите, като част от този процес, образуват държава,
приобщавайки в нея траките и славяните. В хералдиката принципът на вместване на два щита се използва при отразяване на исторически събития на съединяване на народи и култури, в случая на прабългари, славяни и траки. На фона на големия френски щит е изобразен българският тотем, изправеният и крачещ наляво лъв победител. Той носи в лявата си подраменица славяно-прабългарския щит с изявените на него сакрални български символи. Лъвът е вдигнал дясната си ръка за поздрав и се показва като лъв победител, приемащ поздрав. Този знак за поздрав е донесен в Европа от прабългарите и арийските племена. В проекта за герб почти изцяло е използвана стилизацията на лъва от последния герб. Това е така, защото по-добра стилизация на изправен с достоинство класически лъв в хералдиката ни няма. Той се отличава от всички чуждестранни образци и в този смисъл е самобитен и български. Неговото присъствие трайно можем да открием в българската знакова култура с утвърдената му и наложена комуникативност. Промените в конфигурацията на лъва победител се обославят от новото съдържание на прибавените елементи щит, корона и сфера с кръст в кръглия славяно-прабългарски щит са вплетени свещените символи, свързани с нашата писменост и култура. Щитът е функционален и изобразените на него символи още веднъж подчертават това, което ни е запазило като народ през хилядолетията. Изявено е присъствието на глаголическия знак, а три, а на българите с неговото многопосочно философско тълкуване. Короната над лъва подчертава богоизбрание и богопомазан тотем. Отворената астрална корона служи за връзка между земните и космическите дела, между тотема и космоса, между Великия Кан и Единния Бог. Короната като символ идва в Европа заедно с прабългарите и замества утвърдения до този момент лавров венец, но с налагането на християнството в Европа и приемането на религията като над държавна политика става и нейното затваряне. Отворената астрална корона е оригинален български символ и нейното присъствие е задължително, ако искаме да уважаваме традициите. Осемте лъча, образуващи отворената корона, отговарят на ключа модул на свещените познания и играят ролята на астрални лъчи, които концентрират в лъва космическа божествена енергия. Ъгълът на звездите закрилници и короната са еднакви и също имат своето значение. Сферата с кръста в лявата ръка на лъва е символ на държавността и религиозната принадлежност. Този символ е възприет от българите още от ранното средновековие и трайно присъства в нашата материална култура. Сферата като символ е синоним на скритата енергия и на държавните дела. Кръстът над сферата показва закрилата на държавността от словото Творец, т.е. от триединния Бог. Лъвът, хванал сферата кръста, олицетворява самодържеца, държавника, закрилян от божествената мъдрост. Както в малкия вариант на герб, така и в този над основния щит са изявени свещените четирилъчеви звезди, бдящи и пазещи България. Тяхната символика е разгледана обстойно в малкия вариант на герб. В цветното решение са застъпени два цвята – зелен и златисто-охров. Тези цветове са хералдически обосновани и са в тясна връзка с новия период от човешката цивилизация – ерата на зеления водолей, българската предопределеност и традиции. В. Тържествен герб. В тържествения герб участват всички елементи от средния вариант на герба, заедно с допълнителните символи, които носят своя информация и придават завършен вид на герба. Всички елементи и символи, вложени в тържествения герб, представляват своеобразен разказ за миналото, настоящето и посланието към бъдещето на България. Чрез тях всеки хералдик може да разчете вложената информация. Всеки елемент от герба се явява като информационен носител, а константите, образуващи формите, имат задачата подсъзнателно да ни внушат посланието.
Около големия щит са разположени симетрично в три групи 9 житни класа с по 11 зърна от всяка страна на духовната и на материалната сфера. Това е така, защото нашите праотци са почитали житните растения и са ги смятали за божествени дар от Бога. Историческите проучвания в тази област сочат, че този вид растителна култура се появява на Земята след последния потоп. Отделената енергия в момента на кълнене на житното зърно няма друг аналог по сила. И още, българските земи дават първото земеделие и първите земеделци на Европа. Житните класове в герба и техният цифров израз символизират плодородието в резултат от усилията на хората в духовната и материалната сфера. Те имат троична форма и символизират трите географски области на България. Преплетени са. Така, че да олицетворяват девиза „Съединението прави силата“. Бройката на житните зърна във всеки клас също има своето значение в нумерологията. Числото 11 е свързано с българите и тяхното проявление в новото време, новата ера. Всички класове са така поставени, че оформят закрилата на основните символи от големия щит и подчертават свещените четирилъчеви звезди. Житните класове с стеблата са и своеобразни крила, които придават и обтекаемост на формата и завършен силует на герба. Преплетените стебла на класовете в долната част на герба образуват три върха, които са огледално отражение на звездите, закрилници и символизират географските области Мизия, Тракия и Македония. Всеки ъгъл в основата на класовете отговаря на 104 градуса 30 апостроф, толкова, колкото е необходимо за просперитета на страната ни във видимия материален свят. Стеблата на класовете са обгърнати от 7 национални трибагреника, които се явяват и като непрекъсната лента. В червеното поле от лентата, отразяващо земния материален свят на България, са показани три важни дати от нашата история. В средното знаме – основаването на българската държава, а лявото и дясното знаме показват датите на втората и третата българска държава. Забележка. Приемането на датата 1885 година за начало на третата българска държава е продиктувано от следните исторически факти и съображения. 1878 година е свързана с освобождението на България и спирането на бойните действия в руско-турската освободителна за нас, българите, война. Но 1878 година е свързана и с унизителния за България Берлински договор, когато така наречения. Велики сили разделиха освободена България и оставиха повече от 2/3 от българския народ в ново робство. Утвърждаването на 1885 година като начало на третата българска държава ще напомня винаги на нас и на Европа неблагодарността и към балканските народи и най-вече към България, които спряха фанатизираните ислямски орди от стремежа им да окупират по-голямата част от европейските страни и народи. С утвърждаването на 1885 година ще отдадем заслужена почит към хилядите знайни и незнайни български патриоти, които без да питат Европа и тънар велики сили и без разрешение от царе и султани, от тайни и явни общества и благодетели, сами извършиха акта на съединението на България. С утвърждаването на 1885 година ще отдадем почит към хилядите български доброволци, които с телата си спряха нашествието на сръбската армия, предвождана от крал Милан, натрапената от тези, които стоят зад така наречения велики сили братоубийствена война, е пример, който за съжаление и сега се повтаря на Балканите. С утвърждаването на трите паметни за нас, българите, дати има и друго измерение. Чрез нумерологията от общия сбор на трите дати се получава числото 7. 7 е българското число и е свързано с материалния свят и проявата на Бог Син на Земята. А числото 8 е българското число на съвършенството и е свързано с духовното проявление на Бог Отец на Земята и осемлъчевата свещена инсигния. В зеленото астрално поле на средното знаме е изписано името на страната ни България.
Сакралното разчитане чрез свещената българска глаголица на 8-те букви има изключително важно значение за нас, българите. В това име е закодирано послание за проявлението на българите в новата ера, която можем определено да наречем зеления български водолей. Под средното знаме, там, където според хералдиката е проявлението на земните дела, е сложен орденът на Великия кръст. Българите имат всички основания да сложат най-големия си орден в герба като признание към делата на нашите праотци и прадеди. Цветното решение на тържествения герб е подчинено на два основни цвята – зеления и златистата охра. Така е, защото това е един от случаите, когато има пълно покриване на хералдическата и философската трактовка, а то е неразривно свързано с българските традиции и природните, отечествени дадености. Изключение от правилото има само при изявата на националното ни знаме и ордена на Великия кръст. Забележка. За ползването на трите варианта на герба и знамето на Република България е необходимо утвърждаване на правилник, който да има силата на закон. Неправилното ползване и злоупотребата с тях имат обратна негативна сила за тези, които го извършват, и за тези, които са безразлични към посегателството на свещените ни държавни стожери. До уважаемите госпожи, госпожици и господа депутати от 38-то Народно събрание,